Алистър Рейнолдс, Домът на слънцата, част първа. Родена съм в къща с милион стаи, построена на малък, лишен от атмосфера свят на границата на империя от светлина и търговия, която възрастните наричаха Златния час, още не осъзнавах точно защо. По това време бях момиченце, отделен индивид на име Абигейл Джентиан. По време на 30-те години на детството си разгледах само част от това огромно, разпиляно, вечно променящо се имение. Съмнявам се да съм успяла да проуча истотна от него дори когато поотраснах и се здобивах с все повече правомощия да се скитам навсякъде, където ми се харесваше. Плашеха ме дългите му, зловещи коридори от огледала и стъкло, тирбушоно подобните стълбища, издигащи се от мрачни мазета и подземия, в които никога не слизаха дори големите, стаите и фоайетата, които, въпреки че възрастните и камериерките не говореха за тези неща в мое присъствие, се предполагаше, че са обитавани от призраци или по някакви причини не са подходящи за пребиваване по-дълго от едното прекосяване. Асансьорите и автоматичните сервитьори ме стряскаха, задвижеха ли се без видими нареждания, подчинявайки се на неразгадаема прищявка на управляващата къщата личност. Това беше дом на призраци и чудовища, с голи в сенките и щъкащи зад ламперията демони. Имах си един верен приятел, макар че сега не мога да си спомня името му. Пристигаше от време на време, но само на кратки посещения. Приближаването и стиковането на частната му совалка ме допускаха да гледам от херметизираната наблюдателница на остъкления белведер, кацнал на върха на най-високата кула на имението. Винаги се радвах, когато мадам Клейнфелтер ме отвеждаше в белведера, и не само защото събитие от подобен мащаб подсказваше за пристигането на единствения ми истински приятел. Оттам можех да зърна къщата в нейната цялост, както и по-голямата част от света, на който беше построена. Тя се разгъваше настрани във всички посоки, а накрая се срещаше с острия ъгъл на назъбения хоризонт на планетоида, тънка граница от камък, която белязваше ръба на моя дом. Сградата бе странна, макар че дълго време не разполагах с основа за сравнение. Тя не бе строена според организиран план, нямаше и намек за симетрия или хармония, или и да имала, този изначален порядък се бе изгубил под безбройните пристройки и изменения, и работите по нея все още продължаваха. Макар че планетоидът нямаше атмосфера и следователно му липсваше климат, къщата бе конструирана така, все едно принадлежеше на свят, където валят дъжд и сняг. Всяка нейна отделна секция, всяко крило и кула бяха увенчани с полегат, покрит с сини керамиди покрив. Имаше хиляди скатове, срещащи се един с друг под странни, обезпокоителни ъгли. Комини и укрепления, белведери и часовникови кули подчертаваха хаотичния, приличен на динозавърски гръб покривен пейзаж. Някои части от къщата бяха високи само по два етажа, други имаха по 20 или повече нива, а най-високите сред тях се издигаха като планини между подножията на обкръжаващите ги постройки. Пропастите между кулите бяха обкрачени от мостове с множество прозорци, зад чието осветени бойници понякога се промъкваха далечни, мълчаливи силуети. Това не бе толкова къща, колкото град, в който можеш да стигнеш от единия до другия край, без нито веднъж да излезеш на открито. По-късно, когато пораснех, щях да науча причината къщата ми да бъде такава, както и причината строителството никога да не престава, но като дете просто го приемах като даденост. Знаех, че домът ми се различава от онези, които виждах в книгите и по кубовете разказвачки, но пък нищо в онези книги и кубове не съответстваше на значимите аспекти в собствения ми живот. Още преди да се науча да чета знаех, че сме богати, и ми бе внушено, че има само шепа други родове, чието съкровища могат да се сравняват с нашето собствено. «Ти си много специална млада дама, Абигейл Джентиан», каза майка ми при един от множеството случаи, когато нейното несъстаряващо се лице ми говореше от паната в къщата. «Ти ще постигнеш големи неща в живота си». Тя си нямаше и най-малка представа. Не ми отне много време да осъзная, че момченцето също трябва да е дете от богат род. Пристигаше в свой собствен кораб, не с някой от притежаваните от компанията лайнери, които понякога докарваха по-ниско поставени просто смъртни до планетоида ни и ги вземаха от него.
Позволяваха ми да го гледам как пристига от дълбокия космос, забавя на върха на кобалтов пламък, преди да спре над външните крила на къщата, да направи пирует в конфигурация за приземяване, да разпери скелетоподобните подпори за приземяване и да се снижи с елегантна прецизност върху определената му площадка за кацане. Знакът на нашия род беше черен петолистник, неговият – чифт вплетени едно в друго запчати колела. Емблемата бе нанесена на лъскавата, ръбата обшивка на кораба. Веднага щом сувалката кацнеше, аз се втурвах надолу от белведера, на практика се търкалях по стръмното спирално стълбище, обикалящо кулата. Клонираната бавачка, която се грижеше за мен в съответния ден, ме завеждаше до някой от асансьорите и с него се придвижвахме нагоре, надолу и настрани, докато не стигнахме до крилото с доковете. Обикновено се озовавахме там точно когато момченцето излизаше и правеше първи колебливи крачки по дългата, облицована с килим рампа от кораба си, съпроводено от два пързалящи се редом с него робота. Роботите ме плашеха. Представляваха масивни туловища от матово, обветрено от времето сребро с глави, корпуси и ръце, но само с едно голямо колело на мястото на краката. За лица им служеше по една вертикална линия, като бойница за стрели в стената на замък, разположена от предната страна на клинообразния череп. Нямаха очи, нито уста. Ръцете им бяха сегментирани и свършваха с три остри длани, които не ставаха за друго освен за смазване на плът и кости. Въобразявах си, че през времето, когато момченцето не ми е на гости, роботите го държат заложник и му причиняват ужасни злини, толкова страховити, че той никога не би могъл да спомене какво му се случва дори когато оставахме насаме. Едва когато пораснах малко, започнах да осъзнавам, че роботите са неговите охранители и че дълбоко в сумрачната архитектура на умовете им се крие нещо, опасно близо до любов. Машините стигаха само до края на килима и никога не се изтъркулваха на дървения пот в приемната. Момчето се поколебаваше, после пристъпваше долу, лъснатите му черни обувки потракваха по лакираните дъски. Беше облечен в черно, с изключение на белите маншети и широка дантелена яка. Носеше малка раница и черната му коса бе заресана назад от челото и прибрана с лак с силна миризма. Лицето му бе бледо и леко подпухнало, собли, тъмни очи с неясен цвят. Очите ти са странни, казваше ми постоянно той. Едно синьо и едно зелено. Защо не са ги оправили още при раждането ти? Роботите на заден ход се прибираха обратно в сувалката, където щяха да чакат, докато дойде време момчето да си тръгне. Тук е трудно да се ходи, казваше всеки път гостът ми, а крачките му бяха несигурни. Всичко е твърде трудно. На мен ми се струва нормално, отвръщах. Мина много време, преди да осъзная, че момчето идва от място в златния час, където местната гравитация е настроена на половин стандарт, което означаваше, че му е трудно да се придвижва, когато посещаваше планетоида. Татко казва, че е опасно, сподели момчето, докато се насочвахме към стаята за игри, а две бавачки ни следваха като сенки. Кое е опасно? Онова нещо в твоя свят. Никой ли не ти е казал още за него? Няма нищо в света освен камък. Знам, нали проверих в разказвателния клуб, след като ми каза, че в пещерите под къщата живеели змии. Разказвателят те лъже. Така правят, когато смятат, че трябва да те защитят от истината. Не лъжат. Тогава попитай родителите си за черната дупка. И в момента се намира под къщата ти. Гостът ми със сигурност знаеше, че баща ми е мъртъв и че мога да питам майка си за нещо само когато лицето й се появи на някоя от паната. Какво е черна дупка? Момчето обмисли въпроса ми за момент. Това е вид чудовище. Като гигантски черен паяк, увиснал в невидима мрежа. Сграбчва и ожилва всичко, което го доближи прекалено много, а след това го изяжда живо. А този под къщата ти е много голям. Мислейки се за много хитра, казах. А какво стана с змиите? И тях ли е изял? Излъгах те за змиите, отвърна момчето нехайно. Но това е истина. Питай разказвателния клуб за черните дупки, ако не ми вярваш. Семейството ти е било принудено да сложи една под къщата, за да направи всичко по-тежко, ако я нямаше, сега щяхме да се реем. Че как може паяк да прави нещата по-тежки? Казах, че е като паяк, а не че е истински такъв, момчето ме погледна съжалително. Той е смучеща, гладна уста, която никога не можеш да напълниш. Ето защо дърпа всичко към себе си, кара ни да се чувстваме по-тежки. Но за това е и опасна.
защото баща ти така казва. Не е само татко. Разказвателният куп ще ти обясни всичко, ако му задаваш правилните въпроси. Просто не бива да му се нахвърляш с главата напред, трябва да подходиш изотзад, както котка дебне мишка. Само така ще го подмамиш да ти сподели неща, които не е имал намерение. Веднъж черна дупка е погълнала цял планетоид, по-голям от този тук. Погълнала е планетоида и всички, които са живели на него. До един изтекли в канала, като водата във ваната. Бълбук, бълбук, бълбук. Тук няма да стане така. Щом ти го казваш? И без друго не ти вярвам. Ако не си ми казвал истината за змиите, защо трябва да ти вярвам този път? Твърде внезапно злобното изражение изчезна от лицето на госта ми. Имах чувството, че приятелят ми току-що е пристигнал, а злонамереното, изпълнено с подигравки момченце, което бе вървяло редом с мен досега, е било просто някакъв преструван. Имаш ли някакви нови играчки, Абигейл? Винаги имам нови играчки. Имам предвид нещо специално. Да, има. Горях от нетърпение да ти го покажа. До някъде прилича на кукленска къща. Кукленските къщи са за момиченца. Свихра мене. Тогава няма да ти го покажа. И повтаряйки дословно думите, които гостът ми беше използвал преди това, заявих. Казах, че до някъде прилича на кукленска къща, не че е точно такава. Нарича се придворие и е почти като замък, който можеш да управляваш, има си собствено кралство. Много жалко, струваше ми се, че може да ти хареса. Но разполагам и с други игри, на които можем да играем. Например, на лабиринта на настроенията или в стаята за летене. Аз владеех изкуството на манипулациите, а и вече бях придобила някои мрачни прозрения за случващото се в ума на момчето. Знаех, че ще се преструва на безразличен поне част от следобеда, а междувременно любопитството му да види къщичката за кукли ще го изгаря отвътре. При това той имаше пълното право да проявява любопитство, защото кукленската къща беше играчката, която най-много се гордеех да му покажа. Без бавачките да ни губят от поглед нито за миг, въведох госта си в стаята за игри. В помещението с затворени капаци и сумрачно осветление наизмъквах кутии и съкровищници и разопаковах някои от играчките, с които се бяхме занимавали при последното му посещение. Момченцето смъкна раничката си, откопча капака и извади някои от своите любими играчки. Това бяха все неща, които помнех от предишното му идване. Дракон с люспести крила, който летеше из стаята и плюеше розов огън, преди да кацне на ръката му и да навие опашката си няколко пъти около нея. Войниче, което се криеше някъде, когато затворихме очи, последния път ни беше отнело часове да го намерим. Имаше линки, малки стъклени топчета, покрити с цветни шарки, търкаляха се по пода и се подреждаха в форми и фигури съобразно командите, които им подвиквахме, или пък образуваха силуети, които трябваше да разпознаем, преди да са ги завършили. Имаше и дъска за пъзели, и прелестна автоматична балерина, която можеше да танцува на всичко, дори на върха на пръст. Играхме си с тези играчки, по някое време на летяща количка бавачките ни донесоха лимонада и бисквити. Някъде в къщата звънна часовник във висока кутия. Вече искам да видя кукленската къща, заяви момчето. Стори ми се, че нямаш такова желание. О, не, искам. Честно. В крайна сметка показах придворие на приятеля си, заведох го в стаята, където го държаха, и макар че му разкрих само малка част от възможностите на играта, момчето остана очаровано, и още тогава осъзнах, че ми завижда и че придворие ще е първото нещо, което ще пожелая да види при следващото си посещение. Това беше първият път, когато усетих, че имам власт над госта си. Реших, че усещането много ми харесва. Глава първа. Вдигнах чашата с вино, вече опиянен от пейзажа, преди и капка да докосне устните ми. За бъдещата безопасност на вашата цивилизация и слънчева система, мистър Небюли. За вашата цивилизация. Вдигна тост и Пърслейн звезда от другата страна на масата. Звезда Пърслейн от Анго. Пърслане, тученица, пластига. Всички бележки под линия са на преводача. Благодаря ви. Отвърна мистър Небюли. Седяхме недалеч от плажа и се наслаждавахме на виното в прелестната вечер. Нощите на планетата на кентаврианите се отличаваха от тези на повечето светове. Тъй като домът им орбитираше около звезда с силна ултравиолетова радиация, сеячите бяха наметнали защитен мехур около атмосферата, прозрачен щит,
който местните толерираха, за разлика от бронираната черупка, която щеше да е необходима, ако домът на пеперудите бе преместил слънчевата им система. Денем мехурът служеше само за да пресява лъчите и да отнема от силата на изпепеляващото синьо сияние. Нощем усилваше блясъка и на най-слабите звезди и газови облаци до там, че достигаха достатъчна яркост да задействат цветовите рецептори в човешкото око. Млечният път представляваше бляскав, съставен от множество прешлени гръбнак, извит от хоризонт до хоризонт. Останките от свръхнова наблизо изглеждаха като маска от рубинено червено, преминаващо в оранжево по съсирените си ръбове. Пулсарът в сърцето и бе мигащ фар. Като шепа на електризирани скъпоценни камъни сияеше отворен куп сини звезди на не повече от няколко стотин светлинни години. Звездите джуджета в рамките на няколко години около тази система наподобяваха парчета кехлибари златни буци, обещание за живот и убежище и за 10 милиарда години, стабилност на бавния си ядрен цикъл. Виждаше се дори липсата, онова петно с размер на палец, съставено от беззвезден, лишен от галактики мрак в посоката, където се бе намирала Андромеда. Небето бе прекрасно, пищно като наркотично видение, но никак не ми се искаше да се сещам за липсата. Тя веднага ми напомни за даденото на доктор Менинг звезда обещание, онова, което поне за сега не бях успял да изпълня и което в момента вече висеше на възможно най-тънкия косъм. Звезда от Менинг Санго. Мембрана, най-често се има предвид тази, която обвива мозъка. Единствената ми надежда оставаше кентаврианите да сбъднат плановете ми. И сте абсолютно сигурни, че звездният бент няма да ни създава повече притеснения за напред, дяловек кемпион звезда. Попита четирикракото същество, застанало до нашата маса. Звезда кемпион от Анго. Цампион, плюскавиче. Можете да спите спокойно, мистър Небюли. Цивилизацията ви отново е в безопасност. Не че някога е била сериозно заплашена, натърти Пърслейн, разклащайки виното в чашата си. Нека си го изясним веднага. Усмихнах се. Протекал звезден бент не бива да се пренебрегва, но повредата е поправена. Ние сме инсталирали съоръжението, ние го поправяме, ако нещо се повреди. Така се работи в линията Джентиан. Разбирате защо сме загрижени. Когато ни бяха представени другите възможности за оцеляване, ни беше намекнато, че ремонтът на звездния бент включва минимален риск. И е точно така, съгласих се аз. Преди 1,5 милиона години супермасивна звезда на 11 светлика от света на кентаврианите бе станала нестабилна. Прераждачите се бяха опитали да изсмучат материя от сърцевината на звездата с помощта на червейно-дубкови помпи, но зловещите плътност и температури бяха повлияли на стабилизиращите каналите устройства, които поддържаха червейните дубки отворени. Намесата на сеячите не можеше да защити биосферата на кентаврианите. Като изключим евакуация на системата, оставаха им само два други варианта. Линията Меликта, домът на пеперудите, бяха експерти по преместването на звезди. Те предложиха да придвижат или звездата, или системата, като обещаха да изпълнят и двете задачи безплатно, само в замяна на ексклузивните търговски права с кентаврианите за следващите 2 милиона години. И двата варианта не бяха лишени от риск. Приместенето на звезда номерът е да я изстреляш от галактическия диск, преди да имала възможност да се взриви, но самото и задвижване понякога води до преждевременна детонация. А и макар че системата на кентаврианите можеше да бъде преместена, по време на пътуването планетата им трябваше да бъде затворена в капсула за защита от междузвездната радиация и отпадъци. Кентаврианите сметнаха това за неприемливо, те се ужасяваха от клаустрофобия. В този момент линията Джентиан, домът на цветята, се представи на кентаврианите. В търсене на престиж сред гражданството ние им предложихме начин да останат на мястото, на което се намираха, и същевременно да бъдат защитени от боледуващата звезда. Около супергиганта щеше да бъде издигнат звезден бент. Когато звездата се взривеше, излъчената от нея енергия щеше да остане в рамките на бента, затворена завинаги в екран от съвършени огледала. Кентаврианите, естествено, бяха скептично настроени. Но линията Джентиан може да се позове на определен опит в тази област. Ако може да се твърди, че имаме специализация в гражданството, то това са звездните бентове. Правим ги от няколко дозини обиколки, от милиони години. По времето на преговорите с кентаврианите не бе имало разпаднал се джентиански бент.
Разбира се, не можем да си приписваме целия успех на системата. Вярно, правим бентовете, но всъщност просто сглобяваме вече готови компоненти, изоставени от предшествениците. Те са свършили цялата тежка работа. Изковали са милионите си пръстенови светове, малки и големи, а после са ги нахвърляли като обръчи около звездите. Накрая са ги изоставили и са измрели. Примерно милиард години по-късно се появяваме ние и започваме да ги събираме. Пресяваме космоса за затъмняващите следи на осиротели, останали без звезди пръстенови светове. Прикрепваме тласкачи към тъмните им страни и ги изстрелваме през галактиката с мизерна, охлюва подобна скорост, в пъти под светлинната. Тази задача трябва да се изпълнява с внимание, иначе структурите се разбиват на трилиони бляскави парченца. Пръстеновите светове са невероятно здрави, но не са неунищожими. За сметка на това са бляскави. Всъщност няма нищо по-лъскаво в познатата ни Вселена. Тяхната огледална вътрешна повърхност отразява всичко, включително неутрино, които щастливо биха преплували през дебело 50 светлинни години лово. За да завириш звезда, да я опаковаш плътно, е нужно да се построи Дайсонова сфера. Хората са способни да обвият звезда в рояк от тела, Дайсонов облак, но не ни е по силите да сглобим сфера. Наместо това наподобяваме такава, като заобикаляме звездата с хиляди пръстенови светове, всички с сходни размери, но без дори два да са с еднакъв диаметър. Правим от тях диски, после започваме да ги накланяме, докато всеки пръстенов свят не се обърне към звездата под уникален за него ъгъл. Светлината се излива навън през стесняващи се цепнатини, докато пръстеновите светове се затягат на постоянните си позиции. Затварят се шторите на зловещия, смъртоносен фенер. И след това внезапно звездата изчезва, на нейно място остава само тъмна сфера. Вътре в черупката енергиите на умиращото светило са затворени в буре от отражения, отскачат напред-назад между съвършените отражателни повърхности, докато, фотон по фотон, постепенно не изтекат в пространството с безопасна интензивност. Отнема немислимо дълго време. Ако някой звезден бент се срине преди повечето от затворената в нея енергия да бъде разсеяна в пространството, резултатите ще са по-катастрофални, отколкото експлозията, която е предназначен да сдържи. Бях преувеличил, когато казах, че сме спасили местната цивилизация, но това не означава, че не е имало проблем с звездния бент. Един от тласкачите му, двигателите, които държат пръстеновите светове по местата им, бе започнал да губи синхрон. През зейналата в бента дупка с форма на око пламтеше яростна светлина. Бях изпратен да я поправя. Нов тласкач бе следвал дребен флирт от последната сбирка на линията, мъкнейки се по петите на кораба ми като вярно кученце. В трюма ми се намираше нанис свързани месингови сфери, наричани еднократна отворачка, устройство, настроено на вълната на конкретния звезден бент, което позволяваше ограничено настройване на вградените му механизми. Преди да посетя кентаврианите, бях задействал отворачката, тя се разпадна на бляскав прах, след като изстреля гравитонния си импулс и инсталирах новия тласкач. В течение на няколко дни окото се затвори, а бентът се запечата отново. Работата ни тук бе приключена. Пърслейн смяташе, че би било редно и честно да си тръгнем, без да се свързваме с кентаврианите и без да търсим тяхната благодарност. Няма и капка съмнение, че тя беше права. Прави бяхте да изберете звездния бент, обади се Пърслейн, със сигурност, но ясно, че говори на далечен наследник на едно от съществата, с които линията първоначално е сключила сделка. Но сте и прави да изразявате разочарованието си, че изобщо е възникнала повреда. Очаквали сте от нас по-добро качество? Мистър не бил ли подраска с копито по земята? Не се е случило нищо особено лошо. Въпреки това поднасям ви извиненията на линията и уверенията ни, че няма да позволим нищо подобно да се повтори. Пърслейн не превръщаше в тайна факта, че и тя е дяловек от Джентиан. Въпреки че линията се мръщеше на интимно приятелство по време на обиколките, домакините ни имаха напълно заслужена репутация на дискретни същества. Междувременно, продължи спътничката ми, ако линията Джентиан може да помогне с нещо друго на цивилизацията ви, с удоволствие ще повдигна въпроса на следващата ни сбирка. Посрещнахте ни извънредно любезно, далеч отвъд границите, които заслужаваме. Приемът, който оказахте на нашия гост, доктор Менингс. Като става дума за вълка, обадих се и вдигнах древния бинокъл от масата.
Това там той ли е? Попита мистър Небюли. Именно изцяло той. Пътува в извънредно любопитно устройство. Какви са тези цилиндрични неща по протежението му, които се въртят? Колела, обясни Пърслейн. Това е неговата капална машина, казах аз. Капалнята представляваше нашарен с ръждачерен ромбоид, покачен на 4 чифта независими оси. Беше се подал от трюма на кораба ми, спусна се по товарната рампа и с олюляване, бъхтене и бълване на дим си проправи път от площадката за кацане през ниските закепенчени сгради и сънения крайбрежен град, по напукания цимент на древните подпорни стени над плажа. Полека се спусна по стръмния отточен канал, пресече пясъка и навлезе във водата, като продължи напред, докато машината не се потопи до нивото на колелата си. Отпред едно крила врата се сгъна върху покрива на превозното средство и позволи на морската вода да се плисне във вътрешността. Морето бе с полунощно синия цвят на мастило, пълно с фосфоресциращи микроорганизми. Когато се разбиваха в хромово-белия пясък, вълните се пенеха в розово и вишнево. Насочих бинокъла към обърнатия навътре край на капалната машина с надежда да съзра ясно доктор Менингс, когато излезе в морето. Останах разочарован, мернах само подобен на рок силует, който се изниза от колата и изчезна под повърхността, преди да успея да различа нещо повече от минимални подробности. Вратата се затвори и капалната машина изпълзя обратно извън водата. Може ли да попитам къде сте се натъкнали на такъв необичайен екземпляр, дяловек? От много време насам не сме виждали такива като доктор Менингс, поне няколко стотин хиляди години, ако не и повече. Не мога да си приписвам заслуги за него. Беше ми натрапен. От устата ви прозвуча като наказание. Точно това представлява. Другарите ми от линията счетоха, че така ще ми дадат прекрасна възможност да демонстрирам, че мога да нося отговорност и да се сработя с труден гост. Пърслейн се обади. Кемпион просто извади лош късмет, мистър Небюли. По време на последната сбирка Громуел Звезда, друг дяловек, доведе доктор Менингс като свой гост. Поначало си търсеше извинение да го хариже на някой друг. Горе-долу по това време Кемпион представи запис, който за нещастие включваше и посещение при бдящите. Звезда Громуел Отанго. Громвел, птиче просо, литоспермум. Поинтересувах се. Нали сте чували за бдящите? Мистър Небюли погледна към небето, приблизително в посоката на липсата. Носеше плътно прилепнал раиран костюм, който стигаше до точката, в която човешкият му торс се сливаше гладко с сресаното му кестеняво конско тяло. Чували сме това-онова, дяловек. Което не иде да рече, че някога сме имали пряк контакт с тях. Пърслейн отпи от виното си. Е, в крайна сметка се оказа, че доктор Менингс си е поставил за цел да стигне до бдящите. Освен, че е ревностен дайзавуатор звезда, той се смята и за специалист по древна история. Звезда дайзавуатор от Фехре. Диалоусавоер, опровергаване, отхвърляне, буквално, низвергващо, опровергаващо доктрини най-вече църковни лице. Което е и причината Кемпион да бъде натоварен с присъствието на доктора, уточни мистър Небюли. В допълнение на надзора над назвездния бент ми бе възложено да откарам доктор Менингс до бдящите и да използвам връзките си там, за да му осигуря статут на привилегирован учен, неограничен достъп до дълбоките архиви или каквото е възможно. Те не харесват особено опровергателите и определено не обичат акватиците, но другарите ми сметнаха, че ще успея да убедя бдящите. Мистър Небюли изви торса си, за да погледне отново към морето, и на лицето му се изписа замислено изражение. Човек може само да заключи, че не си преуспял изцяло в това си начинание, дяловек, нали? Не, все още действам по въпроса, признах. Тъй като това беше последният шанс на доктора да поплува преди пристигането си при бдящите, той му се нахвърли. Между другото и аз като Пърслейн благодаря, задето си дадохте труда да посрещнете изискванията ни. Кентаврианът махна небрежно с ръка към блещукащата на хоризонта бариера, отвъд която реещият се кораб на Пърслейн, твърде голям за площадката за кацане, изгряваше като патинирана сребърна луна. Няма нищо. В този океан нямаме големи хищници, но за да е спокоен гостът ви, не беше трудно да се постави бариера през залива. Надявам се само, че сме нагласили солеността по негов вкус. Разговорът затихна. Мистър Небюли не беше дошъл на масата ни, за да си губи времето. Беше тук да ми каже цената на онова, което му бях предложил за продажба.
От офертата му зависеше много, макар че правех всичко по силите си да не му го показвам. Беше много мило от ваша страна да отворите съкровищницата си за оглед, сподели мистер Небюли. Кимнах окуражително, докато Пърслейн поддържаше напрегната, дипломатична усмивка. Надявам се, че намерихте нещо интересно в нея. О, вътре има много интригуващи неща. Пътували сте надалеч и сте разменяли информация с други звездни пътешественици и сте събрали много сведения, повечето от които са извънредно редки. Беше привилегия да пресея данните ви. А намерихте ли сред тях нещо, което бихте желали да купите? Мистър Небюли пристъпи на подкованите си копита. Намерих няколко неща, дяловек, но трябва да призная, че голяма част от онова, което предлагате, не е от пряка ценност за мен въпреки редкостта си. Ако бяхте пристигнали преди 20 кило години, може би положението щеше да е различно. Но са минали само 11, откакто ни е посещавал дяловек от джентианската линия, и само 2, откакто Марселин бяха в нашето въздушно пространство. Тези Марселин си пъхат носа навсякъде, изсъска Пърслейн през стиснати устни. А онова, което ви е заинтересувало. Приготвил съм ви разбивка, заяви кентаврианинът, бръкна в един от джобовете на деловия си костюм и извади парче материал с големина на носна кърпа. Разгърна го и го разпъна до размерите на масата ни. Остави го да виси във въздуха, където платът затрепка на вятъра. На него бяха нанесени спретнати колони, в писмен вариант на езика. Кентаврианите бяха известни на джентианската линия от над 8 обиколки. Бяха 13-та форма на човечеството, живееща в тази система, и се бяха появили от руините на цивилизацията на последната култура. Те притежаваха тази система и шепа преработени светове в нея, но никога не бяха излизали извън кометния си облак. Основният им свят беше воден, суперокеанска планета, потопена във вода, с дебела, синя атмосфера, съдържаща фоторазсеян кислород. Сеячите бяха разредили тази атмосфера и я бяха направили по-малко корозивна, бяха пуснали плаващи земни маси по обвиващото света море и бяха посели в този стерилен океан множество твърдочерупчести организми. Гравитацията на планетата не бе нагласена никога, ето защо кентаврианите се бяха здобили с днешната си копитна форма. Те имаха смътни спомени откъде са дошли, което надминаваше обичайното за след катастрофниците състояние. Според статистическите предвиждания на всеобщия регистър те имаха отличен шанс да устоят поне още 1 или 2 милиона години, стига амбициите им да си останеха скромни. В дългосрочен план най-добрата стратегия за културно дългожителство беше или да си седиш опакован в една система, или да се превърнеш в нещо подобно на линиите, напълно лишен от оковите на планетарния живот. Експанзионизмът работеше за известно време, но в крайна сметка се оказваше безплодна стратегия. Не че това спираше ново появяващите цивилизации да се да опитват дори и когато разполагаха с по 6 милиона години отрезвяваща история за размисъл. Наричахме го оборотност, безкрайното, въртящо се мелнично колело на поредицата империи. Кентаврианите бяха сторили добре да не се качат на това колело. Както виждате, каза мистър Небюли, предложенията ни не са неразумни. Напротив, те дори са твърде щедри, отвърнах. Просто се надявах да наддавате за някои от по-големите неща в съкровищницата. Ще ми се да бе възможно. За нещастие не би имало особен смисъл да наддаваме за данни, с които вече разполагаме. Абсолютно сигурни ли сте, че не можем да намерим някаква обща почва? Склонни сме към щедрост, дяловек, но все трябва да има някакви граници. Смятаме, че предложението ни е честно. Срамота е, че в съкровищницата ви няма по-ценни за нас неща, но нека това не ви спира да ни посетите пак, когато имате да ни предложите нещо ново. Кентаврианинът замълча за момент, твърдо стъпил с три от копитата си на земята и докоснал я само с връхчето на задното ляво. Дали бихте желали да останете за малко насаме, да обсъдите предложението? Ако нямате против, ще се върна след малко. Ще искате ли още малко вино? Не, благодаря, отвърнах, вдигайки ръка. Мистър Небюли се обърна и препусна в тръс по криволичещия път, който се намираше от тази страна на подпорните стени. В далечината стояха двама други кентавриани, облечени в червени униформи и натоварени с увенчани с вимпели жезли на някаква градска гилдия. Домакинът ни се присъедини към съгражданите си и заедно търпеливо се вторачиха в нас.
Обречени сме, казах, без всъщност да ме е грижа дали думите ми ще бъдат подслушани. Пърслейн допи виното си. Можеше и да е по-зле. Той е подготвен да ти направи предложение. Недостатъчно голямо, че да има значение. Около планетата на кентаврианите имаше паркиран голям набор кораби втора ръка, повечето от които бяха обявени за продан. Ако не би Улиси беше харесал достатъчно данни от съкровищницата ми, можеше да ми направи оферта, достатъчно голяма да стигне да купе някоя от тези летала. С по-бърз кораб щях да мога да спазя обещанието си към доктор Менингс и да стигна до сбирката на линията ни с съвсем леко закъснение спрямо очакваното. Предполагам, че мога да задържа малко, да видя дали ще си промени мнението. Ще трябва доста да го промени. Дори да удвои офертата си, пак няма да си купиш и четвърт от някой от тези кораби. Най-доброто в случая е да приемеш парите на мистер Небюли. Не можеш да замениш дребен флирт, но поне си в състояние да подобриш някой от системите му. Това няма да го направи по-бърз. И с по-безопасен бих се задоволила на твое място. Ако откажеш предложението, значи е било безсмислено изобщо да идваме тук. Могло е да се насочим право към дящите и да свалим от гърба си поне рибешкото лице. Стана така, все едно доктор Менингс бе чул Пърслейн, понеже щом тя го спомена, двигателите на капалната машина изреваха и тя отново се затътри навътре в морето, а от цепките в задната й част блъвнаха облаци мръсен дим. Проследих как вратата се отваря и водата се плисва вътре. Позачудих се дали да не вдигна отново бинокъла, но любопитството ми бе угаснало. Ракоподобният силует за миг се възкачи на вълните и изчезна в превозното си средство. Вратата се хлопна и возилото му започна да се измъква на сушата. Има и друга възможност, казах тихо. Пърслейн ме погледна с привичен скептицизъм. Щом ти си замесен, винаги има такава. Преди да кацнем, хвърлих едно око на околните системи, просто в случай, че мистер Небюли не се окаже толкова щедър, колкото се надявам. На по-малко от 100 светлика от тук и горе-долу на нашия път към дома има място на име Нелюмбии. Според съкровищницата. Според съкровищницата. Къде ли съм чувала това преди? Изслушай ме. Там се предполага да живее същество, постчовек, наречено Атежга. Предполага се, че той разполага с кораби, много повече от Небюли, и е по-слабо вероятно цените му да са толкова високи. Защо не отидохме първо при него? Съкровищницата, както знаеш, не е напълно в крак с съвременността, така че има известен процент несигурност. Процент. И това също съм го чувала преди. Освен това така щяхме да се озовем още по-далеч от бдящите, ако бяхме отишли право при Нелюмбии, изобщо нямаше да имаме възможност да се отървем от доктор Менингс. Ако съкровищницата не е осъвременена, тогава откъде знаем, че Атежга въобще е още жив? Пуснах го през регистъра, прогнозата му изглежда добра. Пърслейн се облегна в плетеното си кресло, измервайки ме с познатия до болка разноцветен джентиански поглед. Така, значи предложението ти е да докоцукаш до бдящите, да доставиш доктора, след това да продължиш към Атежга. Всъщност. Не. Предлагам да прескочим изцяло бдящите. Във веждата на Пърслейн се вдълба началото на бръчка. Искаш да го оставиш тук, така ли? Ще му дам възможност за избор. Ако пожелае, ще го взема с себе си по целия път до света на сбирката. Няма да му хареса. На него нищо не му харесва, не си ли забелязала? По пясъка от към капалната машина и към нас крачеше слаб силует. Щом пешеходецът се приближи и изкатери изронените стъпала до пътя, стана очевидно, че е хартиена фигурка на Арлекин, отцветен във воднисти ромбчета. Двоизмерният силует, който устояваше на бриза също толкова ефективно, колкото и висящият лист на мистер Небюли, представляваше хуманоиден аватар на доктор Менингс. Едновременно с приближаването на аватара Небюли се раздели с кентаврите с червените костюми и препусна обратно към нас. Пристигна първи, докато Арлекинът все още се намираше на поне стотина метра от нас. Мога ли да приема, че сте стигнали до решение, уважаеми дяловеци? Боя се, че ще трябва да откажа предложението, казах. Не твърдя, че условията не са щедри, но трябва да съм реалист. Смятам, че ще получа по-изгодна сделка за съкровищницата си на друго място. Ако си мислите за Атежга, нека ви предупредя да внимавате с него. Има много лоша репутация. Престорих се,
че в окото ми е влязла песъчинка. А тежга ли? Това пък кой е? Само ви предупреждавам, дяловек, вие си решавате на къде ще потеглите, мистър Небюли скръсти ръце на драираното си сако. Е, съжалявам, че не можахме да сключим сделка, но това няма да попречи да се разделим като приятели. Много се радваме, че посетихте света ни и вярвам, че престоят ви тук е бил задоволителен. Такъв беше, съгласи се Пърслейн. Вие сте чудесни домакини, мистър Небюли, определено ще ви спомена с добро пред останалите от линията. Много мило от ваша страна. Кентаврианинът се обърна да приветства приближаващия се аватар и се поклони леко от мястото, където човешкият мотор се съединяваше с конското туловище. Много бързо завършихте плуването си, докторе, надявам се, че останахте доволен. Не, заяви аватарът с високия си, писклив глас. Къпането ми беше много далеч от задоволително, което е причината да го прекратя при най-ранната отдала ми се възможност. Във водата имаше разни неща, тъмни, подвижни неща, които сонарът ми не можа да проучи добре, и температурата, и солеността изобщо не съответстваха на вкуса ми. Хартиеното лице се обърна в моя посока. Беше ми дадено да разбера, че си предал нуждите ми на съответните власти, Кемпиън. Размърдах се на стола си. Бях казал на кентаврианите от какво има нужда докторът и без съмнение те бяха сторили всичко по силите си, за да изпълнят изискванията му. Но за доктор Менинг си най-доброто не беше достатъчно добро, никое усилие не го задоволяваше. Съжалявам, рекох. Сигурно ще да съм объркал цифрите. Всичко е по моя вина, боя се. Ще обвиня онзи, когато аз си реша, отвърна аватарът. А така предвкусвах плуването на свобода. Но каквото било, било, съвсем скоро ще напусна този отвратителен свят и ще продължа одисеята си към бдящите. Може би те знаят как е редно да се отнасят с гостите си. Сигурен съм, че господин Небюли е дал най-доброто от себе си, заявих. Да, вероятно е така, съгласи се аватарът, сякаш домакинът ни изобщо не присъстваше. Мигът, от който се боях, откакто мистър Небюли произнесе присъдата си над съкровищницата ми, вече бе настъпил. Не можех да го отлагам повече, макар че в тази секунда най-много на света ми се искаше да нагазя в морето и да плувам чак до онзи блещукащ хоризонт, където, в зависимост от ефективността на настройките й, бариерата щеше да ме обездвижи, парализира, вцепени, рани или просто да ме анихилира. Доктор Менингс, казах, след като си поех дълбок, освежителен дъх, трябва да обсъдим нещо важно. Глава 2. Би било грешка да се твърди, че Кемпиън е мързелив, мързелът е черта, която Абигейл буквално е излязла от кожата си, за да изтрие от личностите ни. Но моят събрат определено беше майстор по извъртането. Беше способен не просто да отложи днешната работа за утре, а за десетки килогодини, докато закъсненията и увъртанията му не отнемеха значителни части от цяла обиколка. Мотото му би могло да бъде, защо да се пънеш днес за нещо, което ще те чака да го свършиш и след четвърт милион години? На всичкото отгоре номерът му бе минавал вече 31 обиколки. Но сега тази история с доктор Менингс щеше да му го върне тъпкано за славните времена на добрия късмет. Кемпиън се шегуваше по повод наказания и екскомуникация, сякаш за да се имунизира срещу подобен изход. Но търпението на линията към щуротиите му притеснително бе изтъняло през последните няколко обиколки, което и бе на първо място причината да му окачат доктор Менингс на шията. Бе следвало да се отърве от задължението си колкото се може по-бързо, а не да пърха от звездичка на звездичка с доктора все още на борда си. Скокът от системата на кентаврианите до Нелюмбии беше къс, едва 90 години полет по планетарно време, но все пак се налагаше използването на някаква форма на суспендиране. Кемпиън е любител на стазата. Аз, колкото и да му се виждаше странно, предпочитам да ме замразяват и размразяват. Веднага щом криофагът ме освободи, извиках информацията от сензорите на сребърни крила и като изключим шепота на остатъчни енергии, просто признак, че за последните няколко века през системата е минавал кораб, не се забелязваха свидетелства от човешко присъствие. Нито следа от атежга или от каквито и да е кораби. Осмислих анализа на сребърни крила, прехвърлих се на борда на дребен флирт и оттам в предната част на кораба, на мостика, където вече ме чакаха Кемпиън и доктор Менингс. Кемпиън беше седнал, потънал удобно в един от диваните, а аватарът стоеше близо до него.
и двамата бяха обърнати към огромната, сияйна стена на показвателя. Въпреки че не чувах какво говорят, акустиката на мостика ми позволяваше да доловя, че са потънали в тих, до някъде напрегнат разговор, в който от време на време се усещаха както нападателни, така и оправдателни нотки. Нямаше нужда да ми се обяснява за какво си говорят. По-голямата част от показвателя заемаше панорамен образ на Млечния път, основан на представата на съкровищницата за реалното му състояние. Спиралите бяха прошарени с призрачни пипалца от бяло и жълто, охра и кафяво и мрачно вато, тухлено оранжево, отделните звезди, твърде многобройни да ги съзреш, видими само след групирането си на облаци, потоци и купове. Единствените звезди, които различавах като отделни единици, бяха най-ярките, супергигантите в крайна фаза, които догаряха фитила си до супернови или младоците в Таури фаза звезда, надзъртащи от шарената спирала в горещо синьо и отровно червено. Звезда Таури фаза, има се предвид звездата Ти Таури в съзвездието Бик, протозвезда в фаза на създаване на акретационен диск, с звезден вятър, милиони пъти по-силен от слънчевия, и много мощно излъчване. Основният диск, като изключим външната лента на пръстена Моносерас звезда, без напречно сечение 90 000 светлика. Населените светове се разстилат от сърцевината до най-външните граници на спиралните рамене, но най-голяма гъстота на човешките обиталища има в дебелия пръстен на удобната зона, региона, в който планетите изискваха най-малко приспособяване, за да станат обитаеми. Стига да останеш в рамките на зоната, един кораб би могъл да обиколи галактиката за 200 килогодини и дори да му остане време да посети стотина системи по пътя. Този период наричахме обиколка, 200 килогодишния интервал между срещите на Джентиан. Звезда пръстенът Моносерас, външният пръстен, астрономическо образование, тънка нишка от звезди, увита трикратно около Млечния път, открита е през 2002 година. По време на Слоуновското дигитално проучване на небето, смята се, че е откъсната от галактика Джуджев Съсв. Малко куче. Последният определен за сбирка свят бе планета в обърнатия към сърцевината на галактиката край на спиралния рукав Норма. От тогава насетне се бяхме движили по часовниковата стрелка, прескачайки през шпората на Орион звезда, минахме на 1000 светлика от Стария дом, след това се бяхме гмурнали обратно през рукавите Стрелец, Щит кръст и Персей, преди да изскочим от другата страна на рукава Щит кръст. Вълниста червена линия бележеше напредъка ни. Водната планета на Кентаврианите се намираше в Щит кръст и разстоянието, което бяхме пропътували от тогава насам, бе просто штрих спрямо мащаба на спиралата, не стигаше дори да ни изведе от ръкава. С червена прекъсната линия бе отбелязано колко още ни предстои да пропътуваме, за да стигнем до сбирката на линията, по-малко от 1000 светлика в посока на ръкава Стрелец. Звезда шпората на Орион The Local Spurnango. Местната шпора е едно от английските названия на ръкава Орион, в който се намира и Слънцето. От гледна точка на обиколката почти бяхме стигнали. Но от гледна точка на пунктуалността все едно се намирахме на 10 000 светлика от там, или на 90 000. Щяхме да закъснеем, ужасно много, и при това пристигахме с празни ръце. А, ето я и прекрасната Пърслейн, заяви доктор Менингс, надигайки глас до пискливо недоволство. Тя ще изслуша с повече симпатия оплакванията ми, дори ако ти си затвориш ушите за тях, Кемпиън. Не е ли така, Пърслейн? Не знам, доктор Менингс. За какво точно се отнасят въпросните оплаквания? Нима трябва да изброявам. Отвърна аватарът и вдигна вялата си ръка оригами в посока на показвателя. Кемпиън отново ме подведе. Не само не сполучи да ме заведе до бдящите, не само се опита да ме набута на онези смръдливи, некултурни хора, ако не с техните отвратителни телесни навици и не само си стоеше с скръстени ръце, докато за малко да се удавя в ужасния им, заразен с буклуци залив, но сега има и наглостта да ми казва, че дори няма да попадна на сбирката на време, че да ме довери в по-грижовните ръце на някой друг. Не съм казал такова нещо. Отвърна Кемпиън с тона на човек, на когото са му свършили аргументите. Казах само, че може съвсем мъничко да закъснеем. А по повод сбирката ви, останалите от линията дали ще забавят началото й, докато пристигнете? Тонът на аватара бе остър като шиш за лед. Нима това се опитваш да ми кажеш? Не мога да дам гаранции. Ако Атежга е тук и ако се съгласи да замени кораба ми, може изобщо да не закъснеем.
Прекосих тесния език, съединяващ основната част на мостика с облата платформа, на която чакаха Кемпиан и доктор Менингс. И къде смяташ, че е той? Не знам, може би се крие, отвърна Кемпиан. Доктор Менингс се хвана за думите му. О, да, крие се, това е широко разпространен бизнес модел, използван от най-печелившите търговци из цялата галактика. Усмихнах се. Поне гледката е хубава. Светът на Атежга, виждаше се под картата на галактиката, беше изумителна планета Шавица, и вичест, пухкав гигант с огърлица от захарни пръстени, сресани и сплетени от приливните сили на дозина глазирани и карамелизирани луни. Пресичахме еклиптиката, така че пръстените бавно се накланяха под по-стръмен ъгъл, разкривайки още повече от обаянието си. Нямаше съмнение, че това е един от най-прелестните светове, които някога съм виждала, а съм посещавала доста много. Но не бяхме дошли тук да зяпаме живописна планета, дори и такъв изумителен екземпляр като тази пред нас. Да си открила нещо, което съм пропуснал? Попита Кемпиан. Целунах го, след това се настаних на едно от свободните кресла. Има някои следи от технологична активност, но нищо, на което да заложиш със сигурност. Може би е минал кораб с шумен двигател или пък виждам просто някакъв теч от частната мрежа на друга линия. Ние явно нямаме работещ възел в тази система. Ще гледам да оставим такъв. Това е точно от типа добри дела, които биха умилостивили Фескио звезда. Звезда Фескио Танго. Фесцуе, власатка, фестука. Боя се, че ще ти трябват доста повече от това. Забелязал съм, че няма проблем, ако той закъснява. Притиснах пръст към челото си, усещах пулсиране между очите си. Не повдигай пак темата за Фескио, става ли? Ние всички трябва да чакаме суспендирани, докато той благоволи да пристигне. Колко време ли? Като нищо и по 7-8 килогодини. Не съм забелязал да го наказват. Това е, защото Фескио е бил поканен от прародителите да присъства на запалване. Не е могъл да си тръгне, преди то да завърши, както много добре знаеш. Твоето положение е много по-различно. Давай, наритай падналия. Може би в крайна сметка трябва да се оставя в ръцете на Пърслейн, отбеляза доктор Менингс, така поне може би ще стигна до сбирката, преди тя да свърши. Знаеш ли, това не е толкова лоша идея. Защо и двамата не тръгнете незабавно, а аз ще ви догоня, когато мога? Като че ли някога бих те зарязала? Отвърнах, стрелвайки с извинителен поглед аватара. Съжалявам, доктор Менингс, но не мога да изоставя Кемпиан тук. Ще има последствия. А ти все още си ми гост, напомни Кемпиан. Още по-зле? Така е. И представяш ли си каква трагедия би било, ако нещо ти се случи между сегашния момент и сбирката? Нещо неясно и недокументирано, като например, внезапна повреда в поддръжката на химическия баланс на цистерната ти. Човек не може да се презастрахова срещу всичко, нали така, апаратурата ти и без друго изглежда, все едно мястото е в музей на ужасите от времето на златния час. Просто си проси нещо да й се повреди. Хартияният силует сбърчи в ярост лице. Да не ме заплашваш, дяловек. Не, просто си позволих малко пожелателно мислене. От тук нататък положението щеше да тръгне на зле, ако в този момент дребен флирт не ни бе прекъснал с доклад. Някой, или нещо, сигнализираше на двата ни кораба. От атмосферата на гиганта, недалеч от препасания му с пояс и пухкав екватор, бе изникнало летало, стояло напълно скрито, но сега пламнало от нетърпение да извести за съществуването си. И като се сетя, че се съмняваше в мен, промърмори Кемпиан. Новият кораб бе успокоително старомоден, солиден, приличен пример за корабостроителството на 11-тото молитво посредничество. Беше цял съставен от остри ъгли и тъмни, лъскави фасетки, до сущ парче въглища с размерна планина, издялано в формата на връх за стрела. Не спираше да ни сигнализира от мига на появата си, изпращайки едно и също, повтарящо се съобщение на езика. Нямаше нужда да отговаряме, съобщението просто ни инструктираше да намалим скорост от трансеклиптичната си траектория и да чакаме допълнителни нареждания. Корабът мина по дъга през наръча пръстени, без обаче да навлиза в тях, и наби спирачки в локалната отправна система, обозначена от дребен флирт и сребърни крила на утрото. Трите кораба образуваха приблизително равностранен триъгълник, с само 1000 км между центровете на масите си.
Возилото на Кемпион представляваше ромбоид в стил ардеко. Моят, безглав хромиран лебед с извити крила, приповдигнати като за ухажване. А сега какво? Попитах. Ще почакаме и ще видим. А Тежга, който и да е той, вероятно не се е радвал скоро на компания. Едва ли ще се отекчи особено, ако ни подържи в очакване още малко. Докоснах с пръст слепоочието си. Полази ме тръпка, все едно някой се бе разходил по гроба ми. Току-що сканираха сребърни крила с сензори за дълбоко проникване. Нападнете го незабавно. Изпищя доктор Менингс. Какво чакате? Нападайте веднага. Дребен флирт иска разрешение да реализира имаго, заяви Кемпион. Риск печели, риск губи. Кимнах. Пред нас доби плътност за качулен силует, предаден с точното количество прозрачност и изкуствено трептене, за да ни убеди, че това е проекция, а не физическо присъствие. Гласът, бавен и дълбок, извучен, беше модулиран да звучи, все едно преминава през примитивна предавателна апаратура. Назовете причината за присъствието си, дребен флирт и сребърни крила на утрото. Силуетът говореше на вариант на езика, единственото нещо, което за пътешествениците между звездите се доближаваше до универсална реч. Търси онзи, който се нарича Атежга. Изрече Кемпион, използвайки транс, частния език на гражданството на линиите, като се доверяваше на дребен флирт да преведе изходящото му съобщение на езика. Можеше да го говори не по-зле от мен самата, но предпочиташе корабът да се занимава с черната работа. Пак ще питам, по каква причина сте дошли тук? Защо сте пристигнали в тази звездна система? Нуждая се от нов кораб, отвърна Кемпион. Бях наведен на мисълта, че тук мога да намеря такъв. Зависналият пред нас силует носеше качулата роба от тъмно-червен плат, нашарен с хромирани жички в разклоняващи се мотиви от древни платки. Ръцете му бяха скръстени отпред, но като цяло скрити под обемните ръкави. Не се виждаше нищо от лицето му под тъмната, провиснала качулка. Кораб. Попита той, сякаш това беше последното нещо на света, което Кемпион би могъл да търси. Че защо би желал кораб, пътнико? Моят е започнал да се износва. Имах чувството, че нещо се взира в мен изпод качулката, същество с свръхчовешка прозорливост. Да виждаш много кораби тук, пътнико. Не, признавам, че не ми избождат очите на мига. Следователно, изглежда, че сте дошли на грешното място, нали? Само дето съкровищницата ми твърди друго, отвърна Кемпион. Виж сега, ако не беше изскочил от онзи юпитерианец, можеше и да го припиша на грешка в данните, но появата ти е прекалено голямо съвпадение. Именно с Атежга разговарям, така е, нали? И какво се споменава в съкровищницата ти за този Атежга? Много малко. Цените му са обявени за почтени и той очевидно притежава голям набор употребявани кораби. Но ми стига и само да знам, че ги продава. Изпод ръкавите се показаха тънки бели китки и още по-тънки бели пръсти с странно скачени стави, увенчани с обсидианови ногти. Атежга вдигна ръце да смъкне качулката. Лицето му се оказа същинска гулска маска, призрачна бяла кожа, опъната върху череп с хлътнали бузи. Очите му бяха потънали дълбоко в сумрачните си орбити. Зъбите му представляваха назъбени късчета кърваво червено стъкло, натикани във венците под неравни ъгли. Призна. Може и да имам няколко кораба. Кемпион ме погледна, преди да попита. Може ли да ги видим? Последвайте ме. Ще ви покажа какво е запродан. Не му вярвам на този тип, заяви доктор Менингс. Настоявам да си тръгнем незабавно. Сетих се веднага за предупреждението, поднесено от мистер Небюли. Беше като докосване на оголен нерв. Кемпион, казах, може би трябва да помислим. Корабът на Атежга се обърна и ускори отново в посока на газовия гигант. При появата си зад кърмата му екзотичните частици проблясваха, щом измъченото, изкривено пространство време се отпускаше обратно към обичайното си състояние. Звездите и единият край на пръстеновата система се замъглиха като гледани през размътена вода. Ще го последваме, реши Кемпион. Глава 3. В последния възможен момент, когато се гмуркаше в гъстите облаци, корабът на Атежга се заметна с импас като броня срещу атмосферата. Импасорът на дребен флирт не беше така ефективен и при увеличаването на аеродинамичното съпротивление усетихме умерени вибрации. Пърслейн се намръщи и промърмори нещо в смисъл, че е трябвало вместо с моя да се спуснем с нейния кораб.
Сребърни крила беше останал в орбита, за да следи полета ни. А тежга ни поведе на 100 км надолу в облаците, изключи параметричния си двигател и използва насочени полеви пулсации, за да плува през въздуха. Това беше номер, който дребен флирт не умееше от около 10 000 години. Превключих от псевдо на реална тяга. Над нас небето бе просветляло до оттенъка на пастелно лазурно, штриховано с конски опашки от фини бели облачета. Няколко луни се кипреха като деликатни полумесеци, но затъмнените пръстени бяха скрити. Под нас кипнали охрени буреносни облаци си проправяха смъка път през смок с цвят на горчица, през който на места надничаха зашеметяващи стръмнини от облаци и химични смеси, сурнали се към замайващи, подобни на каньони падини на стотици километри под нас. Според мен тежга се опитва да ни подзаля, обади се Пърслейн. Да почакаме и да видим какво ще ни предложи. А тежга ни поведе по-надълбоко. Дребен флирт протестираше срещу нарастването на налягането, импасорите му се напъваха да поддържат мехура, но го бях подлагал и на по-лоши условия и бях готов да заложа цялата си увереност, че корабът ще издържи. Пърслейн се отпусна в креслото до мен и затегна колана срещу обръщащите стомаха вълни, предизвикани от лагващия приглушител на ускорението. Гмурнахме се през онези митиохрени буреносни облаци, резкият ни преход породи зад нас верижна реакция от електрически разряди. За няколко секунди останахме потопени в горчичния смок, изгубили всякакво усещане за движение напред. След това се врязахме в джоб от чист въздух, просмукан от сребристия зрач на слънчевата светлина, колкото се процеждаше през надвисналите над нас облачни пластове. Тогава видяхме и колекцията кораби, които предлагаше за продана тежга. «Моля те, кажи ми, че не виждам онова, което е пред очите ми», каза Пърслейн. «Ще ми се да можех». Около планетата на кентаврианите имаше повече кораби. «Предупредих те да не се доверяваш на този човек», отбеляза доктор Менингс. Ясно беше от самото начало, че си имаме работа с шарлатанин, който няма за продан друго освен дулнокачествен буклук. Корабите бяха общо 12. Те бяха провесени в атмосферата, всеки плаващ в собствен закотвен неподвижно импасен мехур. Корабите се различаваха по размери, имаше колкото дребен флирт, 5-6 км дълги, както и кораби от същия среден клас като сребърни крила на утрото, 20 до 30 км от край до край. Имаше кинжалоподобен кораб, дълъг цели 50 км. Червено-белите му назъбени маркировки го идентифицираха като кораб игла на спасителите. Изглеждаше впечатляващо, но по-голямата част от корпуса му бе заета от оборудването за генериране на двигателна тяга и полета, а жизненото пространство бе ограничено до няколко кубични метра приблизително в средата му. Почти толкова голяма, но много по-впечатляваща беше гъсто украсената златна сфера на лунокораба от Втората империя. Беше кух, с отвори в двата полюса. В един лунокораб има място за град с милиардно население, или за съкровищата на 1000 планети. Но тези летала са примамливи мишени за по-безскрупулните пътешественици и аз лично предпочитах да не надничам постоянно през рамо да видя кой ме дебне изотзад. Практически на другия край на скалата, най-малкият кораб на Атежга беше 220 метров на бразден цилиндър, на пръв поглед изработен от прошарен с тюркоаз мрамор, чието изчистени линии и лишена от украса броня го определяха като маргравейнски артефакт. Подобен кораб, ако приемем, че е в добро състояние, би имал едновременно и отлично ускорение и много висока скорост на движение. Но умствените модификации, които трябваше да понеса, за да оцелея на борда му, да не говорим да го пилотирам, бяха от вида, изрично забранен от правилата на линията. С това оставаха 9 други кораба, повечето от които обаче можеха да бъдат отхвърлени от пръв поглед. Твърде бавни, твърде стари, твърде уязвими, твърде трудни за ремонтиране или с повредена невъзстановима част. Стори ми се, че един кораб на ръба бегачите изглежда добре, най-малкото беше по-бърз от дребен флирт, но след това забелязах издайническата мъглявост по ръба на флотационния му мехур, която подсказваше, че импасорите му са на границата на отреденото им време. 5-километров черепо кораб от канопианското братство също ме примами за момент, но след това си спомних защо тези кораби носят добре заслужената слава, че убиват обитателите си. Имаше и тримаран на Вечната федерация, който би представлявал определена ценност,
Само че полевите брънки, които съединяваха трите му корпуса, определяха много нисък таван за ускорението на кораба. Достигането бързо до крайната цел не е било приоритет на гражданите на Вечната Федерация, които щастливо си въобразявали, че империята им ще издържи непроменена милиони години. С това, за нещастие, сбирката на Атежга се изчерпваше. 12 реликви, нито една от които не се и доближаваше до желаното от мен. Няма нужда да бързате, заяви ми и магото на Атежга. Можете да разглеждате стоката ми от всякъде, както ви е удобно. Ако мога да си позволя този нахален въпрос. Каква сума се каните да похарчите? Няма значение каква е, Атежга. Боя се, че просто не се интересувам от тези кораби. Нека не прибързваме, пътнико. Имаме много въпроси за обсъждане. Дори не знам коя цивилизация ви изпраща, а вие вече сте готови да си вземете с Богом. Домакинът ни вдигна глава, после я наклони настрани, сякаш току-що му бе хрумнала идея. Ако никой от тези кораби не ти харесва, може би все пак е възможно да постигнем взаимно изгодно споразумение. Например, апгрейд. Мога да ти продам резервен двигател или полеви генератор, нов набор оръжия или сензори. Смъкнати от някоя от тези износени реликви. Нищо подобно. Поддържам скромен набор резервни части в лунокораба. Всички са с безупречно качество. Атежга отново сплете пръсти и леко се поклони. Бялото му лице се изкриви в угодническа усмивка. Защо не ми покажете какво имате за продан, а след това ще ви заведа да видите стоките? Пърслейн се наведе да ми прошепне. Не ми харесва това. Ти дойде да си търсиш нов кораб, не резервни части. Не трябва ли да се придържаме към плана? Да видим с какво разполага, отвърнах. Може би в крайна сметка ще спечелим нещо от цялата работа. Пътнико. Няма да отворя съкровищницата си, преди да сме сигурни, че разполагаш с нещо, за което да се пазарим. Заявих на имагото. Но мога да те осветля какво имам там. Сензорни епики от войната на местния мехур, нито една от които не е в публично обращение. Технически документи и приложения от машинните хора. 7 логически последователни обяснения за липсата. Моят пътепис за посещение на бдящите и за времето, което прекарах в храносмилателната система на един от кураторите им. Карта на централните светове преди насилственото преместване. Да се интересуваш от изброеното? Определено да, отвърна Атежга. Моля, заповядайте в лунокораба, сигурен съм, че ще го сметнете за извънредно интересен. Запознати ли сте с реликвите от Втората империя? Подочул съм Туюнуи. Тогава не трябва да изтървате тази възможност. Хайде, нека видим какви дрънкулки ви очакват. Корабът на Атежга докосна лунокораба и после проникна през импаса му, разширяващ се кръг от синьо-бяла енергия очертаваше мястото на взаимодействие между двете полета. Щом веднъж влезе в импаса, той изключи собствения си генератор и се премести в позиция над Северния полюс. Богато нашарената обшивка на лунокораба се огъваше надолу през отвора с намека, че същите шарки минават и по вътрешната повърхност. Нямах представа дали е така, никога не съм се озовавал толкова близо до лунокораб. Корабът на Атежга едва пасна в северния отвор. Навлизане между него и ръбовете на 10-километровото отверстие надали имаше повече от няколко стотин метра свободно пространство. Последвах го без инциденти и спрях точно до кърмата на фасетирания му черен кораб. Златна светлина ни къпеше от всички посоки. Многобройни предмети и силуети плаваха навсякъде около нас, просмукани от това пищно сияние. Нещо хваща ли ви окото? Попита Атежга. Ето там, отляво, можете да видите двигател от облачено в черна фалшификаторите. Отдясно има бронирани сайкораксови модули. Употребявани са, вярно, но все още са така добри като в деня, когато са ги изработили. Бях започнал да му отговарям, да му казвам, че ми трябва време да огледам, но че съм изпълнен с оптимизъм, че ще намерим нещо, когато корабът му изчезна. От самото начало идеята ми изглеждаше лоша. Промърмори Пърслейн. И магото на Атежга също бе изчезнало, на мостика бяхме сами. Подкарах дребен флирт напред, но веднага щом корабът ми опита да помръдне, докладва неприемливи нива на натиск и влезе в режим на аварийно изключване на двигателите. В капан сме. Забелязах, увери ме Пърслейн. Погледнах я с преувеличено сладка усмивка.
някакви конструктивни предложения, като изключим твърдението, че нямаше да сме в такава каша, ако бяхме използвали твоя кораб. Ако това е начинът, по който линията Джентиан се грижи за гостите си, хич не ми се ще да ви попадам като затворник, обади се доктор Менингс. Наистина не би искал да знаеш как постъпваме с затворниците си, уверих го. Дръжте се и двамата. Ще ни закарам до стената. Двигателите вдигнаха вой, който се усили още повече. Направо ни пищяха, макар че реално моторите бяха безшумни, дори при максимално отдаване. Звукът идваше от древни записи, пускани ни на мостика. Пърслейн никога не бе одобрявала този мелодраматичен елемент, но според мен дори тя бе благодарна да види, че корабът дава всичко по силите си, които обаче не стигаха. Дребен флирт започна да се тресе, а пултът ме предупреждаваше, че двигателите са на път да пробият дупка право през обшивката и да излязат от другата страна. Инструктирах кораба да зареже напъните си. Ревът на машините заглъхна отново до мъркане и мрачна, нацупена тишина. След продължително мълчание попитах. А тежга, слушаш ли ни? Няма да ти отговори, отвърна Пърслейн. Вече е получил онова, което искаше, корабът и всичко на борда. Настоявам да се измъкнем от тук с стрелба, заяви доктор Менингс. Пърслейн се обърна към него. Намираме се в лунокораб, държани пленници чрез силово поле. Аз предлагам да обмислиш предполагаемите последици от използване на оръжия в подобно положение. Аватарът не каза нищо, но се взираше в нея с докачливо възмущение, сякаш тя по някакъв начин бе отговорна за възражението, което бе повдигнала. Нещо против да поговоря с него, попита Пърслейн. Чувствай се като у дома, щом смяташ, че ще отговори. Партньорката ми придърпа пулта към себе си. А тежга, говори Пърслейн, собственичката на сребърни крила на утрото. Надявам се да слушаш, понеже ще ти кажа нещо особено важно. Малката ти операция ми се струваше съмнителна от самия момент, в който изникна от атмосферата. Достатъчно съмнителна, че последното нещо, което сторих, преди да позволя на Кемпиан да ме вкара в този твой капан, беше да изпратя нареждане до кораба си. Ако не му се обадя след определен период от време, който нямам намерение да ти разкривам, сребърни крила ще напусне тази система с аварийно ускорение. Изгледах я с изражение, което подсказваше, че искрено се надявам да говори истината. Като познавам Пърслейн, навярно така и беше. Да ти споделя ли какво е другото нареждане, което дадох на кораба си, а тежга? Продължи тя. Той трябва да прати импулс с подробно съобщение в частната мрежа на линията Джентиан. Да, ние с Кемпиан и двамата сме дяловеци. Подобно нещо дори не ти е хрумвало, нали? Или ако е, не си се запитал от коя точно цивилизация идваме. След малко силуетът на Атежга се появи отново. Всеки може да направи подобно заявление. Да, но аз не само го заявявам, а и съм Джентиан. Трябва да внимаваш повече, Атежга. Видя два кораба и си помисли, те не могат да са дяловеци, понеже дяловеците винаги пътуват сами. В повечето случаи подобно заключение би било вярно, така е. Но ние с Кемпиан не сме обикновените ти средностатистически дяловеци. Ние сме двойка. Това означава, че пътуваме заедно и означава също, че си загазил невъобразимо дълбоко. И защо да ви вярвам, че сте Джентиан? Ей, сега ще стигна и до там. Междувременно искам да си помислиш какво точно означава да станем твои врагове. Може вече да не сме 1000, но все още сме 880, без да броим нас двамата. 880 врагове, с които не искаш да си имаш работа. Врагове, които не само знаят местоположението на системата ти, но имат достъп и до някои от най-ужасяващите изобретявани някога оръжия. Без доказателства това са само празни приказки. Знам, именно за това линията си е дала труда да снабди всеки свой член с начин да удостоверява своята идентичност. Знам от данните в съкровищницата на Кемпиан, че само преди няколко стотин хиляди години тази система е била посещавана от джентиански дяловек. Този дяловек, името е Мимюлъс Звезда, се е обозначила с парола, оставена от предишния член на линията. При напускането си те е снабдила с друга дума по нейн собствен избор, която е регистрирала в частната мрежа. Тъй като междувременно не те е посещавал друг дяловек, паролата е все още валидна. Пърслейн театрално си пое дълбок дъх. Думата е Пасакалия. Звезда Мимюлъс от Сете. Гере Лат.
Мимулус, клоунско цвете. Последва мълчание. Силуетът в роба се рееше пред нас, лицето му бе застинало в дълбоко, неразгадаемо изражение. Това бе просто образ, избран от атежга, за да може да ни вкара в капана. В реалността можеше наистина да изглежда така или пък да е въплатен в интелект с размера на град, плаващ точно над океана от течен водород, намиращ се под най-низките облаци. Може да сте научили от някъде тази парола, каза. Може да сте заловили и разпитвали джентиански диаловек или да сте проникнали в частната мрежа на линията. Или пък да сме точно тези, които твърдим, че сме, додаде Пърслейн. Най-сетне следа от съмнение трепна през маската на имагото. Може би помежду ни възникна процент леко недоразумение. Повече от процент е, а тежга. Въпросът е как ще постъпиш от тук нататък. Дребен флирт се олюля леко, когато заобикалящото ни поле разхлаби хватката си. Внимателно приложих тяга и до някъде очаквах отново да бъдем приковани, но се оказа, че сме свободни да се движим. Излязох през южния полюс на луно кораба и навън във вакуумния мехур, който обкръжаваше огромното летало, а после издействах отново собствения си импасор, преди да се плъзна обратно в прегръдките на юпитерианската атмосфера. Чакаме, напомни Пърслейн. Може би ще решим проблема с щедра отстъпка. Ще е нужно нещо повече от отстъпка. Един кораб в дар би могъл да се доближи повече. Но тук няма да никакъв. Поне чих да кажа. Пърслейн ми изшътка. След това ще поговорим и за хората, екипажите и пътниците на останалите кораби. Хората ли? Попита със съмнение атежга. Нека се разберем веднага за едно. Ако дори започна да подозирам, че не ми казваш цялата истина, ще пратя заповед на кораба ми да вдигне по тревога линията, незабавно. Нашият домакин побърза да ни се ухили. Просто исках пояснение, дяловек. Нека сме наясно. В онези кораби е имало хора. Може и да си ги убил, но подозирам, че си предпочел да ги оставиш живи или по-точно суспендирани. Не би ти струвало нищо, а и винаги си имал възможност да ги продадеш нататък по веригата. Цивилизациите биха платили много за умове, натъпкани с древни спомени. За колко души става въпрос? Попитах. Грижил съм се добре за тях. Отвърна атежга. Можеш да ни го докажеш, като ни ги покажеш, увери го Пърслейн. Извади ги колкото можеш повече наведнъж. Това ще отнеме известно време. Не сме се разбързали за никъде. Когато приключим с хората, можем да обсъдим и другите кораби. Другите кораби ли? Нали си спомняш какво ти казах току-що, да не се опитваш да скриваш нищо? Разбира се. Другите кораби. Тъкмо щях да стигна до тях. Прошепнах. Какви други кораби? Почакай и ще видиш, изсъскав отговор Пърслейн. От неизвестно време, както приятелката ми навярно бе знаела, че ще стане, но не смятам, че атежга бе способен да уреди въпроса по-бързо, дори ако му се искаше. Хората бяха складирани поединично, по двойки, по тройки и по неколцина, и дори на големи групи. Всяка единица, независимо дали съдържаше един или сто индивиди, се състоеше от бронирана черупка с независимо захранване, снабдена с механизми за суспендиране и малък импасор. Не бяха достатъчно големи да погълнат кораб, но стигаха да защитят спална капсула. След като бъдеха освободени от шкембето на луно кораба и заплаваха в атмосферата, единиците заприличваха на облак от стъклени мехурчета, всяко, с дрънкулка с различен цвят и форма в сърцевината. Някои от тях бяха много древни, а други, с дизайн и производство, които ми се струваха напълно непознати. Напомняха ми на линките в стаята за игра в родното ми семейно имение в златния час. Тук има ли членове на линиите? Попитах. На джентианската линия ли, почитаеми дяловек? Поне доколкото ми е известно, не. А на другите линии? Да си отвличал някой друг? Напълно е възможно сред тях да има и членове на някои от линиите, Ченселър, Тримейн, Парисън и Зорил например. Макар че, разбира се, не съм могъл да се доверя на представените от тях доказателства. Потреперих, осъзнавайки какъв поразителен откуп бях на път да получа. Освобождението на членове на други линии, дяловеци, които вече навярно са били сметнати за изчезнали в небитието, щеше да напомпа престижа на джентианците до неузнаваемост. Нека членовете на линиите, и всички, които смяташ за потенциални такива, бъдат преместени в трюма на моя кораб.
Мястото ще стигне, ако инвасорите бъдат изключени веднага, щом влязат в собствения мехур на дребен флирт. А останалите? Намеси се Пърслейн. С какви други разполагаш? Космонавти? Изгубени звездни скитници от преходни култури, предполагам? Гласът на Атежга потрепери на ръба на някаква опасна истина. В по-голямата си част. Ето какво ще направиш, казах. Вземи кораб, достатъчно голям да побере всички спящи. Натовари ги вътре заедно с достатъчно оборудване за поддръжка, което да ги държи в суспендиране, докато стигнат някъде. След това изпрати този кораб навън, програмиран да спира в обещаващи системи, докато всичките му обитатели не намерят къде да се заселят. Ние ще следим напредъка на този кораб. Разбира се, разбира се, отвърна Атежга, сякаш искането ми звучеше напълно разумно. А сега да видим останалите кораби, добавих. Пърслейн вдигна пръст. Чакай малко. Кого не сме взели предвид, Атежга? Споменахме за линиите и космонавтите от преходните култури, кой остава в такъв случай? И не забравяй за последиците, ако скриеш нещо. Усещах голямо колебание в гласа му. Има един. Под грижите ми е от доста сериозен отрязък време. Слушаме те. Нарича се Хесперус Звезда. Той е посланик на машинните хора. Звезда Хесперус, от Хесперус Лад. Вечерница. Поклатих изумен глава. Хванал си в капан и си затворил член на машинните хора и си още жив. Разбираема грешка беше. Хесперус се представяше за биологичен пътешественик, тъй че да може да пътува необезпокояван. Ако бях предположил истинското му естество, никога не бих го задържал. Няма нужда да казвам, че щом веднъж заявих намеренията си, нямах избор, освен да ги доведа до край. Не можех да допусна Хесперус да се завърне у дома. Понеже си се боял от машинните хора дори повече, отколкото се страхуваш от линиите, уточни Пърслейн. И си прав. Не ни искаш за врагове, но да застанеш от грешната страна на машинните. Това е направо немислимо. Играл си си с огъня, заявих. А сега ни дай Хесперус, преди да си влошил положението си още повече. Глава четвърта. Докато изчаквахме да бъде извършена нужната подготовка, доктор Менингс се примъкна до моя пулт и се приведе да прошепне в ухото ми. Гласът му беше като шумолене на разбъркани от призрачна рука листа. Не мога да ти внуша колко голяма грешка правите, като пускате това нещо на борда. Трябва да се противопоставиш на Кемпион. Противопоставяй му се ти. Той няма да ме изслуша. Знае какъв съм, дезавуатор. От мен се очаква да не одобрявам работа. Но ти си друго нещо. Ако повдигнеш възражения, той поне ще се замисли. А ако нямам възражения? Непременно трябва да имаш. Изшумоля със къщо аватарът. Допуснете това нещо на борда и нищо хубаво няма да последва. Той не е нещо. Пратеник на машинните хора е, изгубен и много далеч от дома. Като нищо може да се окаже номер на Атежга, просто някакво роботизирано оръжие, което се опитва да прекара на борда на кораба, така че да може да го завземе и да си го върне. Хайде да решиш какво да бъде, докторе, обявяваш се против Хесперус на база на религиозните си принципи или понеже смяташ, че в действителност изобщо не е машинен човек. Против него съм по толкова причини, колкото може да се сети човек. Машинните хора са по-цивилизовани от повечето човешки общества. Хесперус ще бъде просто още един гост. Играчка с пружина, която ходи и говори, арлекинското лице на аватара се изкриви в изражение на потресено отвращение. Призрак с часовников механизъм. Няма нужда да общуваш с него, ако не желаеш. А ако наистина те притеснява, винаги можеш да влезеш в суспендиране, докато пътуването приключи. Значи така, автоматично приемаме, че аз съм онзи, който трябва да влезе в суспендиране, а не роботът. Хубаво е най-сетне да науча къде на иерархичната стълбица стоя аз. Превъзхождаме кутия, пълна с лишени от разум алгоритми. Доктор Менингс, казах колкото се може по-настойчиво. Хесперус ще се качи на борда. Това е окончателното решение. Като дяловеци от линията Джентиан ние просто не бихме могли да му откажем съдействие. Е, то няма да се среща с мен. Няма да му казвате нищо за произхода ми, нито за физическото ми битие, нищо за вярванията ми. Тогава ти предлагам да си по-нисък от тревата, отвърнах. Ако Хесперус хване някой от аватарите ти да се мотае наоколо, той много вероятно да се запита кой го задвижва, нали?
Ще му кажете само, че съм учен. Няма нужда да знае нищо повече. И не искам да стъпва в близост до цистерната ми. Че защо би имал и най-малък интерес към цистерната ти? Понеже, отвърна аватарът, когато научи кой съм, а съм сигурен, че това ще се случи, ще направи всичко възможно да ме убие. Пъхнах ръка в отворения слот на Създателя и затворих пръсти около приклада на енергийния пистолет. Ново сътвореното оръжие тежеше така, сякаш е натъпкано с сложни машинари и с ненормална плътност. Да го държа ми позволяваха елеватори, но въпреки това беше с масата на малка скала. Адептите, които използваха подобни оръжия, по принцип обличаха и силова броня, с която да преодолеят остатъчната инерция, но не исках да посрещам госта си изглеждаща досущ като друг вид робот. Продължавах да си повтарям да не съм толкова нервна, но веднага щом успявах да прогоня един страх, мястото му заемаше друг. Никой машинен човек не бе наранявал човешко същество, тъй че оръжието можеше да бъде сметнато едновременно за прекомерна мярка и за обида. Но пък се канех да освободя затворник, който не само притежаваше свръхчовешка скорост и сила, но и след прекарено под грижите на тежка време можеше да се окаже с наполовина изгърмяло съзнание. Просто се надявах, че ако се стигне до стрелба, оръжието ще бъде в състояние да остави нещо повече от вдлъбнатина в златната броня. Убедени ли сме в това, което правим? Попита Кемпион. Не, отвърнах. Изобщо не сме. Но все пак смятам, че така е редно. Положих длан на пусковия механизъм, след което бързо отстъпих назад от изправената кутия на клетката на робота. Задържащото поле разхлаби постепенно хватката си върху него, така че Хесперъс се спусна на земята като на забавен кадър. Стъпалата му се докоснаха до палубата и ръцете му се отпуснаха по край хълбоците му. Остана изправен, но в течение на няколко секунди липсваха видими признаци, че в действителност е жив, а не просто балансиращ в това положение. После златното му лице, до момента извърнато в страни, се надигна, за да ме погледне в очите. Хесперъс беше възхитителна машина. Приличаше на човек в костюм от плътно прилепнала броня, макар че беше всъщност твърде строен, за да се побере някой под кожата му. Черепът му бе изграден от елегантни плоскости и блякави криви. Машинният човек беше едновременно студено роботизиран и сърцераздирателно човечен, досущ преувеличена и стилизирана рисунка на поразително красив мъж от древните легенди, скулптиран в злато и хром. Очите му представляваха гъсто осеяни с фасетки механизми, които се меняха от опалено до тюркоазно в зависимост от точния ъгъл на погледа му. Имаше широка брадичка с тръпчинка. Скулите му бяха успоредни фланци от хром, штръкнали през кожата, сякаш играеха ролята на охладителни елементи. Имаше нос, който, изглежда, не изпълняваше друга функция, освен да допълва пропорциите на лицето му. Устата му беше пухкава, златните устни, разделени от тесен процеп, зад който се криеха сложните хромирани механизми на системите му за генериране на реч. Черепът беше от злато, като изключим двата панела от закалено стъкло, точно над източените миди на ушите му. Панелите бяха покрити с сложна паяжина от хром. Зад стъклата се вихреха танцуващи пастелни светлинки. Останалата част от Хесперъс не бе по-малко красива. Практически нямаше участък от него, който да не е естетически балансиран спрямо цялото. Имаше изваяна гръдна плоча, стегнат хромиран стомах, тънки бедра и дълги, мускулести крайници. Единствената му странност и нещо, което не изглеждаше напълно пропорционално, беше лявата му ръка, под лакътя беше по-дебела от дясната, а и лявата му длан бе по-масивна, сякаш носи метална ръкавица, надяната върху собствената му броня. Това беше единствената набиваща се в очите част от него, всичко останало бе хармонично. Машинните хора се показваха като мъже и жени, понякога като деца и от време на време като асексуални, лъскави метални същества. Лицето и телосложението на Хесперъс не оставяха място за съмнение, че се представя за мъж. Имаше дори намек за гениталии, оформени в изискан златен релеф. Но във вида му нямаше нищо зловещо или заплашително. Той беше изключителен предмет, на който да се възхищават и прекланят. Беше също така и жив. Освен това, силен и бърз, и потенциално най-смъртоносната и умна твар, стъпвала някога на дребен флирт. «Коя си ти?» Попита той, устните му се движеха, макар лицето му до този момент да бе изглеждало като скована златна маска.
Гласът му бе изумителен, звучеше като плавна имитация на птича песен, оркестрирана в звуци на човешка реч. Беше най-прелестното нещо, което някога съм чувала. Аз съм Пърслейн, дяловек от линията Джентиан, част от гражданството, посочих с пътника си. Това е Кемпион, мой другар дяловек от същата линия. Сега си на борда на неговия кораб. Бил си държан в плен от същество, което се нарича Атежга. Току-що се договорих за освобождаването ти. Боите ли се от мен, дяловеци? Вероятно, казах. Няма причина за това. На твое място бих оставил оръжието. Интелектът ми е разпределен из тялото, така че ще ти е необходим повече от един изстрел, за да ме убиеш. Можеш да ме нараниш, разбира се, но не и преди пренасочените енергии да са нанесли значителни щети на превозното ти средство. Хесперъс се огледа полека, вратът му се въртеше с странната гладкост на оръдейна кула. Преминавайки без усилие на транс, той попита, ще помогне ли за привикването ви, ако говоря на езика на гражданството? Не смятам, че ще ми причини непреодолими затруднения. Ние, джентианците, обичаме да си мислим, че никой във Вселената не разбира транс по-добре от самите нас. Но с едно изречение Хесперъс беше разбил цялата ми увереност. Добър е, прошепна Кемпион. Много е добър. Много добре говориш транс, похвалих го. За машина. За всеки един, комуто не е майчин. Моля, не съм имала предвид да те обидя. Хесперъс ме огледа с блесналите си опалови очи. Наклони микроскопично глава и те просияха в тюркоазно. Не съм се обидил, дяловек. Дали ще си така любезна да ми обясниш какво се е случило? Спомена някой на име Атежга и името пробужда спомен в паметта ми, но все още не съм в състояние да разбера как съм се озовал тук. Значи не помниш как са те заловили. Спомням си подробности, но не и цялото събитие. Струва ми се, че пътувах. Той допря длан до гърдите си, разперил пръсти. За нещастие нещо се случи с кораба ми, техническа повреда. Предполагам мога да се досетя какво става по-нататък. Поровил си в съкровищницата на борда и си научил за съществуването на продавач на кораби, намиращ се в тази система. Атежгата е примамил и после е решил, че може да изкара по-голяма печалба, ако открадне кораба ти, вместо да вземе парите ти. Това ли се случи с теб? Атежга не осъзнаваше, че е хванал в мрежата си двойка джентианци. Обяснихме му, че ако не ни пусне, може да очаква отмъщение от останалите от линията. Забележителна заплаха, съгласи се Хесперъс. Как успяхте да го убедите да пусне и мен? Веднъж освободил ни, нямаше избор, щеше да нагази още по-дълбоко в блатото, ако станеше известно, че държи в плен машинен човек. В такъв случай ти дължа благодарността си. И все пак съжалявам, че си счела за нужно да донесеш оръжие. Притеснявах се, че може да си дезориентиран. Тогава загрижеността ти е разбираема. Паметта ми е увредена. Може ли да запитам коя е днешната дата? Стандартно време порака звезда, 6033485 година. Намираш се в рукава щит кръст, в системата на Люмбии. Звезда стандартно време порака, има се предвид мъглявината Ракен GC 1952, Торъс Ей, възникнала след взрив на супернова, наблюдаван от китайски астрономи през 1054 година. Земно време. Бил съм пленник на Атежга значителен брой години. Последната ясна дата, която си спомням, в човешката система, започва с петица. Погледнах към клетката. Роботът все още стоеше в нея, макар да бе свободен да излезе. Атежга ли си е играл с паметта ти? Грешките, които откривам, са симптоматични за грубо електромагнитно въздействие. Сигурно се е опитвал да ми причини амнезия, така че да може да ме пусне без страх от последиците. Хесперъс сведе поглед към ръката си, онази, която беше по-голяма от другата, а след това отново се обърна към мен. Съжалявам, дяловеци. Сигурно е доста неприятно да ме гледате в това състояние. Мога ли да попитам какво възнамерявате да правите с мен сега, когато съм под грижите ви? Следващата ни спирка, след като напусне Матежга, ще бъде системата ни за сбирки. Ако празненството на линията прилича на последните няколко, със сигурност сред гостите ще има и машинни хора. Ако желаеш, ще те пратим при тях. В противен случай чувствай се поканен да останеш на борда на корабите ни колкото желаеш, поспрях, имайки едно на ум за деликатната материя, в която се канех да нагазя.
Разбира се, ако се съгласиш да посетиш сбирката, това няма да навреди на репутацията ми пред линията. Несъмнено ще можем да се договорим по въпроса. Напуснали ли сме вече системата на Атежга? Все още има да довършим нещо, преди да си тръгнем, подадох ръка на Хесперъс, подканвайки го да пристъпи напред. Няма нужда да стоиш в това нещо, ако не желаеш. Той изобрази усмивка. Изглеждаше до някъде сковано театрална, понеже маската му бе прекалено идеално симетрична, за да показва човешки емоции с пълна автентичност. Но все пак беше усмивка. Благодаря, дяловек. Наричай ме Пърслейн. Много добре, Пърслейн. Хесперъс направи една колеблива крачка извън клетката, сякаш очакваше сдържащото поле да го сграбчи отново. Протегна ръце и завъртя лявата и дясната, все едно им се възхищаваше. Напомни ми две неща едновременно. Ловната котка, която някога бях притежавала в придворя, и копието на Давид на Микеланджело, което се намираше в една от големите зали на някогашното имение. Хубаво е да се движиш отново, Пърслейн. Не мога да облека в думи колко неприятно беше да съм пленник на Атежга. Ако бях склонен към отмъщение. Той замлъкна. А не си ли, Хесперъс? Попита Кемпион. Не, отвърна роботът. Отмъщението е за биологичните същества. На нас тези неща не са ни присъщи. Когато го представихме на Хесперъс, доктор Менингс не каза нищо, но на хартиеното му изражение бе изписано пресметливо подозрение. Ние с Атежга все още обсъждаме останалите кораби, казах. Нали така, Атежга? Но вече сте видели всичките ми кораби, отвърна Имагото. Хесперъс пристъпи в полезрението на Имагото и заяви. Знам какво си направил с паметта ми, Атежга. Много разумно си изтрил онова, което си сторил. Можех да те убия, отвърна домакинът ни. Това ще бъде взето предвид, когато се върна при народа си и им обясня къде съм бил. Междувременно в твой интерес е да не влошаваш допълнително положението си и предлагам да направиш всичко по силите си да се съобразиш с изискванията на дяловеците. Ако тя желая да види повече кораби, покажи ги. Атежга не отговори. Корабът му изхвърча от атмосферата, прорязвайки колона от вакуум по пътя си. Къде отиде? Попита Кемпион. В орбита, отвърнах. В орбита няма кораби, възрази доктор Менингс. Щяхме да ги видим дори ако са скрити под камуфлажни екрани. Нищо не е съвсем невидимо. О, ние ги видяхме, възразих. Просто не ги забелязахме. Кемпион се намести в креслото си и придърпа реещия се пулт надолу, за да му е под ръка. Набра нужните команди и изведе дребен флирт нагоре и навън от облаците. По времето, когато напусна атмосферата, сребърни крила вече препускаше да ни пресрещне. Намирахме се над екваториалната равнина на газовия гигант и гледахме към озареното му от слънцето лице. Не разбирам. Оплака се доктор Менингс. Яс, каза Кемпион, втренчен в планетата. Виждам само. Пръстеновата система, завърших вместо него. Покажи ги, Атежга. Кемпион и докторът не са в най-добрата си форма днес. Да ни покаже какво? Попита приятелят ми. В този момент из пръстените започна да се разнася вълна от промени. Там долу се случваше нещо величествено. Променяха се самата текстура и яркост, явлението започна като идеално права линия и постепенно се разпростря, придвижвайки се с странната равномерност на часовникова стрелка. Откъдето преминеше линията, пръстените оставаха по-тъмни и някак по-зловещи като излъчване. Там, където преди се бяха врязвали в лицето на планетата като намотки сребърно-бяла панделка, сега приличаха на ивици дим. Ето къде ги е крил, казах. Повечето им съставни части все пак са късове воден лед, но корабите са много по-големи. Атежга е настроили импасорите им така, че мехурите да имат същата отражателна способност като останалите частици. Сега ги изключва, така че към нас се отразява по-малко светлина. Бях забелязала по-едри скали, всички ги видяхме. Но отвъд определен мащаб голямото си е просто голямо, независимо дали е реещото се величие на изумрудена катедрала от лютеци, лунокора под Втората империя или изумителните кости от машината на предшествениците близо до Стрелеца. В пръстените на гиганта имаше място за много кораби. Колко са? Попитах, кръстосала пръсти зад гърба си. 6000 плюс минус, отвърна Атежга. Събирам ги от много дълго време. Избери си някой, казах на Кемпион. Ако тук не можеш да намериш кораб, какъвто търсиш, по-добре направо се предай.
Обзалагам се, че има поне по един от всеки вид. Вече не съм сигурен, отвърна Кемпиън с смутена усмивка. Не си сигурен за какво? Че всъщност искам да се отърва от дребен флирт. Какво като ме е принудил да закъснея за някоя и друга уречена среща? Нали в крайна сметка ме закарва до местоназначението, и то цял. Доводът ти е превъзходен, почитай ми дяловек. Обади се Атежга. Защо да изхвърляш нещо, което ти е служило така вярно? Разбира се, след като обявиш изискванията си, все пак ще отнеме известно време да завърша преустройството. Компонентите трябва да бъдат подбрани и интегрирани в кораба ти. Според мен ни очакват месеци, ако не и години работа. Желаеш ли да влезеш в суспендиране, докато приключим с работата? Добър опит, казах. Но имам дразнещото усещане, че ако се приспим, никога няма да се събудим. Просто ще трябва да се редуваме, предложи Кемпиън. Може и да не се наложи, отвърна Хесперъс с прелестния си музикален глас. Аз нямам нужда от суспендиране в смисъла, в който го разбирате вие. Готов съм да надзиравам ремонтните дейности, докато вие двамата спите. Смятам, че ще мога да накарам Атежга да сдържи обещанието си. С Кемпиън се спогледахме. Предполагам, че и двамата си мислехме едно и също. Нямахме доказателства, че Хесперъс е автентичен пратеник на машинните хора. Предвид извършеното от Атежга предателство, роботът като нищо можеше да се окаже шпионин, схема, приложена като крайна мярка, за да си върне домакинът ни контрола над нас. Можете да ми се доверите, каза златният механизъм, сякаш четеше мислите ни. Сега и завинаги. Не можем да сме убедени какви са намеренията на това същество. Възмути се доктор Менингс. Ядосано се извърнах към хартиения Арлекин. Да не би в този случай да се пишеш доброволец да стоиш буден. Не това имах предв. Не те обвинявам, задето храниш подозрения, обади се Хесперъс. Аз също имам свои съмнения. Наистина ли възнамерявате да ме върнете при моя народ или просто ме лъжете, за да ви се подчинявам? Дали не сте съучастници в моето пленяване? Нищо подобно, уверих го. Той вдигна успокоително ръка. Въпросът е, че тези съмнения не могат да бъдат отметнати незабавно. Ще отнеме време. За момента нека докажа, че съм достоен за доверие, като ви пазя, докато Атежга изпълни задълженията си. Ще можеш ли едновременно да се погрижиш за моя кораб и да се убедиш, че Атежга няма да прескочи някой важен детайл? Попита Кемпиън. Очите на робота светнаха в тюркоазно, когато се обърна към имагото. Пропускането на важни неща не е опция, уверявам те. Глава 5. Пърслейн и Хесперъс седяха един срещу друг, разположени от двете страни на ниска масичка за игра. Малки призрачни армии се дебнеха из околности, обгърнати в облак от мъгла и оръжен дим. Двамата играчи командваха батальоните си с леки жестове, досущ майстори кукловоди. Някаква следа от доктор Менингс. Попитах, след като току-що се бях прехвърлил до тук от машинното отделение. Все още спи или се занимава с онова, което върши в цистерната си насаме, обясни Пърслейн. Срамота. Нали? Хесперъс направи серия сложни жестове, разделяйки батальона си на безброй малки дивизии. Пърслейн се намръщи, щом те премазаха армията й, плъзвайки сред нея като орляк насекоми. Малък флаг се развя от обгърнат с дим връх. Напомниха ми за призрачните войници на херцог Мордракс, които штурмуваха кралството на бледите си, клющави коне. Май пак те победи, отбелязах. Винаги побеждава, възмути се Пърслейн и се облегна назад. Помолих го да играе по-полека, на моето ниво, но не иска. Предпочитам да те побеждавам, но не и да те обиждам, обясни Хесперъс. Освен това играта е добро упражнение за паметта ми. Подобрил съм краткотрайната си памет след последния ни разговор, Кемпиън. Това е хубаво. Пърслейн се изправи и прокара пръст по бузата ми. Стигат ми толкова забавления и игри. Ние двамата имаме работа за вършене. Записите ни, казах с малкото ентусиазъм, който можах да събера. Не може да го отлагаме много повече. Наистина трябва да се метна обратно до Сребърни крила и да започна да работя по моята версия на историята. Отлагането до последния възможен момент беше именно това, което се надявах да направя. Бяхме напуснали Атежга преди два дни, 202, след като бе отстъпил пред настояванията ни. Благодарение на Хесперъс работата бе извършена повече от задоволително.
Дребен флирт припяваше на косъм под светлинната скорост. Няма да те задържам от работата, на която се налага да се посветиш, каза Хесперъс. Но може ли да задам един въпрос, Кемпион? Давай. Отнася се за госта ти. Благодарение на Атежга имам доста гости. Става дума за доктор Менингс. И аз така си помислих. Някакъв проблем ли има с него? Не смятам, че доктор Менингс е доволен от присъствието ми на борда на кораба. Това точна оценка на чувствата му ли е? Опитах се да заобиколя въпроса на робота. Нямам представа какво става в главата му. Никак не бих се очудил да се окаже дезавуатор. Това е едно от нещата, които си спомням. Дезавуаторите не вярват, че машините имат някакво право да бъдат смятани за разумни. В най-крайните си прояви дори биха се опитали да изтрият машинното съзнание от галактиката. Не мисля, че доктор Менинг се напреднал до толкова в разбиранията си. Просто му дай време, промърмори Пърслейн. Но е отрицател, нали? Попитах Хесперъс. Не смятам, че е наистина сериозен вярващ, избягнах прекия отговор. Линиите гледат да си нямат вземане-даване с дезавуаторите. Громуел не би довел доктора на нашата сбирка, ако подозираше, че Менингс е платен машиномразец. Предвид начина, по който е бил забавен, нищо чудно доктор Менингс да е решил, че политиката на джентианците вече не му влиза в работата. Може би сега допуска маската му да падне. Докторът имаше някои съмнения при допускането ти на борда. Не се отнасят специфично до това, че си машинен човек, а по-скоро, че се явяваш ново неизвестно в уравнението. Ясно, казах Хесперъс, сякаш отговорът ми му бе казал много повече, отколкото възнамерявах първоначално. Наистина не е голям проблем. Няма нужда да се срещате един с друг, ако не желаете. Не е като той да представлява някакъв вид опасност. Не от това се боя. Просто искам да установя сърдечни отношения с госта ти с надеждата разговорът с него да хвърли светлина в ъгълчета на паметта ми, които са останали в мрака. Пърслейн ми каза, че докторът е учен, поел по пътя на просвещението. Това пробуди симпатиите ми, понеже изглежда, че траекториите ни са сходни. Докторът се е насочил към бдящите, обясних. Бдящите. Повторих Хесперъс, сякаш изпробваше как звучи тази дума. Чувал съм за тях, макар че нямам представа какво. Какво се е случило с пътуването на доктора? Нищо. Не беше възможно да го доставя при тях, без да изостана от графика за сбирката. Насилих се да докарам усмивка. Погледни го обаче от хубавата страна. Ако не бях подвел Менингс, никога нямаше да се срещнем. И аз все още щях да съм затворник на Атежга. Именно. В такъв случай излиза, че лошият късмет на доктор Менингс е моят голям шанс. Ще ми се да науча нещо повече за тези бдящи, Кемпион. Сега, когато названието им е изречено, имам чувството, че те са ключът за вратата към нови мои погребани спомени. Така че съм дори още по-нетърпелив да обсъдя крайната си цел с доктора. Мога да ти разкажа за бдящите, казах. Бил съм там. Искаш ли да проучиш съкровищницата ми? Би било много мило наистина, съгласи се Хесперъс. Гледан отвън, докато намалявах главоломно от междузвездна скорост, домът на бдящите изглеждаше като дупка, пробита в бледото сияние на млечния път там, където се пресичат ръкавите Норма и Лебед. В инфрачервения спектър представляваше най-горещият обект на 1000 светлика наоколо, сияеше като фар. Фотоните, идващи от звездата в сърцевината на гнездото на бдящите, от видима светлина биваха сведени до топлина и се изливаха във всички посоки. По пътя бяха отдали по-голямата част от енергията си на неспирните дейности на местните обитатели, свързани с събирането на информация и нейното архивиране. Звездата играеше ролята на генератора в мазето на библиотека, машина за превръщане на водород в данни. Бдящите са се заселили около звезда от слънчев тип, на която и остават около милиард години в основната последователност или докато се наложи да пъхнат в недрата и червейна дупка за презареждане. Едно време тя почти без съмнение имала арсенал от планети, луни, астероиди и комети, но нито една не е оцеляла. Всеки полезен атом от системата е бил реорганизиран в съставните тела на Дайсонови и Ароиак, на брой общо около 10 милиарда. Предшествениците са знаели как да разбиват светове и да претапят останките им в цялост на черупка на истинска Дайсонова сфера.
Хората се справят с разбиването, но всичките им усилия да конструират обвивка с нужната твърдост са се проваляли. Най-доброто, на което сме способни, е да обвием звездата в облак от тела, които се движат по независими орбити, като мухи, въртящи се около фенер. На 50 часа от външната граница предадох молба за приближаване и се идентифицирах като джентианец. Не получих отговор. Забавих до системна скорост и отправих следваща серия от молби за допускане. Следвах буквата на закона, изпълнявайки мъдрия съвет на съкровищницата си. Разстоянието се стесни до няколко часа. Отново забавих, вече до скорост, с която щеше да ми трябва година, за да прелетя оставащото разстояние. Като изключим кратки дремки, стоях буден и на щрек през цялото време, дори не си позволих доза синхромрежа. Полека-лека черната сфера се увеличаваше, докато не погълна половината ми небосвод, хоризонтът и бе толкова плосък, че имах чувството, че съм достигнал до стената в края на Вселената. На 3 светлинни секунди бдящите благоволиха да ме забележат. Беше, технологично погледнато, нападение. Преди импасът да достигне пълната си мощност, блесналите срещу дребен флирт изгарящи енергийни лъчи изпепелиха метри от обшивката му. Не се бях движил с включен импас, понеже това можеше да се сметне за приближаване с враждебни намерения. Поне що се отнася до бдящите, случилото се беше просто любезно предизвикателство. Те просто изпитваха сериозните ми намерения и искаха да установят дали съм или не съм човек, с когото си струва да имат работа. Навярно стигаше и това, че съм преживял предизвикателството, но бдящите сметнаха за нужно да повишат неколкократно встъпителните си изисквания, преди да се добера до повърхността на облака. Усилващите се лъчи валяха върху щитовете ми, изпитвайки ги до границите на възможностите им. Тези концентрирани защитни системи бяха в състояние да ме изпепелят многократно, стига да ме сметнеха за истинска заплаха. Но бдящите просто си играеха с мен, закачаха се, нищо повече. Накрая пред мен се отвори врата. Орбитите на хилядите външни тела бяха нагласени така, че в облака се разкри тъмен тунел, който се насочваше дълбоко в сърцевината му. Нервността ми достигна пика си. Когато вратата се затвореше зад гърба ми, щях да съм уязвим за нападение от всички страни. Докато падах навътре, телата от облака блокираха всякаква видимост към откритото пространство. Дребен флирт докладва, че навсякъде около нас пращи от информационни потоци. Основните лъчи биваха отклонявани от пътя ни, но от време на време някой и друг фотон рикошираше от случайно облаче прах и попадаше в сензорите на кораба ми. Сферите представляваха изкуствени планетоиди, най-големият от които беше десетки километри в диаметър, а най-малкият, не много по-голям от дребен флирт. Всички бяха тъмни и гладки, а повърхностите им, без издатини и отверстия, като изключим кръглите чинии на предавателните антени. Според съкровищницата сферите съдържаха концентрични нива процесорни машини, обвити около ядро от кваркова материя с размер на юмрук. Леватори се грижеха да предпазват всеки нот от пропадане в себе си. Данните бяха организирани на пластове според достоверността си и честотата на достъп. Данните с висока истинност и онези, които рядко имаха нужда от преправяне, се намираха в сигурните, стабилни дълбини на кварковите ядра. Достъпът и прочитът им бяха проблематични, но пък имаха защита от неволна промяна или изтриване и бяха в безопасност дори от избухване на супернова. Подозрителните или често употребявани данни се намираха в средната и външните обвивки и от време на време се преместваха по-нагоре или по-надолу в зависимост от рекласифицирането си. Новите данни влизаха отвън под щателния надзор на кураторите на бдящите. Наистина малцина просто смъртни някога бяха виждали тези странни, бавни същества. Смяташе се, че има поне толкова куратори, колкото и тела в облака, но тъй като кураторите практически никога не се нуждаеха от пътуване в рамките на облака или извън него, броят им нямаше как да бъде удостоверен. Бях се консултирал с съкровищниците, но те ни казаха само, че съществуват множество теории за кураторите и че само няколко от тях могат да бъдат съгласувани едни с други. Бдящите процъфтяваха чрез събиране на информация, но в същото време, изглежда, щедро се стараеха да сипят дезинформация за себе си. Мислех си за това и се чудех кой ли чип с съмнителна ценност ще добавя към мозайката, когато полетата сграбчиха дребен флирт и го докараха до нулева скорост по отношение на едно от по-големите тела в облака.
Бяхме пропаднали на около половината път през черупката. Светлината на звездата започваше да се процежда през дъното на облака от тела под мен. Жълто-бялото и сияние бе отслабено до дълбоко, мрачно кърваво червено. Глас, по-древен от остарели цивилизации, по-дълбок от времето, по-бавен от ледници, изтъкна по мостика на транс. Назови целта на посещението си, Дяловек. Бях упражнявал отговора си безброй пъти. Не съм в състояние да предложа на бдящите нищо, представляващо ценност за тях. Тук съм, само за да отворя съкровищниците си за ваш оглед, колкото и безполезни да са те, и да предам добрата воля и благопожеланията на линията Джентиан, домът на цветята. Имаш ли желание за достъп до архивите ни? Да, казах, защото не бива да лъжеш бдящите. Но не очаквам да ми бъде осигурен такъв. Както казах, тук съм в знак на добра воля. Моля, изчакай. Изтъкна гласът, с тон като далечно свлачище. Случаят ти се разглежда. Зачаках. Чаках седмица. След това месец. После половин година. Накрая, 6.5 години. През цялото време дребен флирт бе прикован на място и неспособен да помръдне. Бях заспал, когато гласът избунтя отново, но бях взел предпазни мерки да ме събудят в пълно съзнание, когато се случи нещо. Ще бъдеш допуснат в нода. От твоя страна в момента не се изискват допълнителни действия. Един от кръглите шарки по сферата от облака влезе в ролята си на ирисоподобна врата, която се отвори достатъчно широко през нея да мине дребен флирт. Полетата придърпаха кораба ми навътре, изтеглиха го по стесняваща се шахта, а след това го оставиха да се носи в средата на сферичен триум. Според инерционните измервания на кораба, далеч от достоверни, все още се намирахме на известно разстояние от центъра на самото тяло. Стените около нас бяха нашарени с гладки, идеално обли кратери, чието ръбове сияеха в артериално червено. Полетата освободиха хватката си, но вратата се беше затворила зад гърба ми, така че не ми оставаше друго, освен да изчакам. Така че чаках. Този път, 11 години и половина. Може би ви се струва, че за Дяловек, свикнал да пресича галактиката на обиколки, траещи по стотици хиляди години, 11 години са нищо. Но съзнанията ни не са устроени по този начин. Тези 11.5 години ми се сториха като няколко поредици животи. В края им обаче към мен се присъедини друго същество. Един от кратерите се разтвори широко и в трюма при мен започна да навлиза превозно средство. Беше крушообразно, сподобен на купол нос, съединена с овоиден корпус, от който се разклоняваха разнообразни по-малки овоиди. Беше около 6 пъти по-малко от дребен флирт, 7 или 800 метра от край до край. Технологията му изглеждаше по-примитивна на вид, отколкото очаквах. Бронзово-кафявият корпус на места видимо бе корозирал, бе нашарен и издран на други, а между овоидните секции имаше груби механични сглобки, които приличаха на яки за скачване на примитивно летало. Щом напусна вратата, корабът започна да се накланя, завъртайки се на 90 градуса по дългата си ос. Направи го много церемониално, сякаш се движеше според друга, по-бавна физика от дребен флирт. Върху куполообразната част на обшивката се забеляза промяна, непрозрачният материал стана мътен и после прозрачен, сякаш дим се изтегляше иззад прозорец. Зад прозрачния участък се надигаше сложна структура, нещо като кожеста машинария с биологичен произход. Машинарията се оказа лице, което ме гледаше през стъклото на шлем. Не беше човешко, но можех да разпозная, че преди много време е било. Сега изглеждаше така, сякаш е било изделано в скала и след това оставено бурите да го брулят цяла вечност, докато от чертите му останат бегли следи. Само очите бяха по 10 метра в диаметър, а лицето – 10 пъти по-голямо. Устата представляваше тъмна и неподвижна пропаст в гранитната текстура на сивкавата кожа на съществото. Носът и ушите бяха просто като изронени връхчета отстрани на хълм. Главата се надуваше над шията и изчезваше в огромен корпус, скрит от съединителния пръстен в основата на куполообразния шлем. Очите примигнаха. Не беше толкова примигване, колкото разиграване на астрономическо събитие, досущ затъмнение на късопериодна двойна звезда. На клепачите им трябваха минути да се затворят и още няколко минути да се разлепят. Очите се взираха в мен, но не забелязвах в тях нито фокус, нито намек за живот. Тялото се зарея по-наблизо. От едната страна на обшивката на низ от скрепени овоиди се превърна в протегната ръка с пръсти в края.
Пръстите бяха големи като дървета. Затвориха се около дребен флирт и усетих връхчетата им да опират в обшивката. Корабът, доловил настроението ми, беше достатъчно умен да не предприеме маневра за изплъзване. Оказа се, че кураторът просто иска да ни докосне. В течение на няколко часа той прокарваше длан по протежение на корпуса, обгръщаше го и го галеше, сякаш имаше нужда да се увери, че корабът ми не е въображаем. След това полека се отдръпна. Гласът, който не бях чувал вече 11 години, изтъкна отново. Заговори така, сякаш за куратора не е минало никакво време. Тук има само един от вас, Бяловек. Дошъл си сам. Така обичаме да пътуваме, освен когато имаме гости. Благодаря, че ме допусна толкова навътре. Лицето на гигантското същество не отразяваше промени, когато му говорех, но нямах съмнения, че разговарям с този куратор. Каквито и функции да изпълняваше устата, изговарянето на звуци не бе сред тях. Съществото се рееше на мястото си, напълно неподвижно, като изключим периодичното примигване на онези мити чудовищни, езероподобни очи. Примигваше средно веднъж на час. Беше много търпелив, Дяловек. Беше ми казано, че ще бъде необходимо търпение, кураторе. Наясно колко лесно мога да ядосам бдящите, имах чувството, че всяка дума, която произнасям, е като граната, която може да полети обратно в лицето ми. Попитах, това ли е правилното обращение? За теб то е достатъчно, съгласи се кураторът. Имаш ли си име, различно от названието Дяловек от Джентиан? Наричат ме Кемпиан. Разкажи ми за себе си, Кемпиан. Споделих съкратената версия на живота си. Роден съм преди 6 милиона години и съм един от 1000 мъжки и женски клонинги на Абигейл Джентиан. Най-ранните ми спомени са как съм малко момиченце в огромна, страховита къща. Тогава беше 31 век, по време на златния час. Изминал си дълъг път. Надживял си почти всички разумни същества, съществували някога, включително предшествениците. Имах много, много голям късмет. Първо късмет да се родя в линията Джентиан, късмет също и да успея да преживея през толкова много време, като изпитам на гърба си само малка част от него. Нима животът в дълбокото време се смята за липса на късмет. Нямах това предвид, а по-скоро факта, че мозъкът ми почти не се различава от този на хората по времето, когато са били ловци и земеделци. Имам някои модификации, които ми позволяват да преработвам спомените и записите на събратята ми дяловеци, но Абигейл никога не е докосвала дълбинната архитектура. Нашите умове просто не са приспособени да преживяват толкова много време наведнъж. Би полудял. Ще имам нужда от помощ. Сигурно се чудиш как се справяме ние. Известно е, че кураторите са много стари и много дълговечни. За разлика от теб и за разлика от покойните вече ръбобегачи ние не разполагаме с лукса да разреждаме времето, за да караме вековете да летят край нас. Струва ми се, че се справяте достатъчно добре. Откъде си толкова сигурен? Самият факт, че бдящите продължават да съществуват, е доказателство, че сте преодолели трудностите на изключителното дългожителство. Никоя друга звездно-базирана култура не е издържала толкова дълго. Нямаше да има смисъл от бдящите, ако бяхме ефимерни. Нашата вахта е дълга и самотна. Винаги сме знаели, че ще изисква голямо търпение, желание да се извърви дългият път. Ти колкото бдението ли си стар? В такъв случай бих бил на над 5 милиона години, Дяловек. Аз съм на почти 6. Да, но всъщност не си. Бил си роден преди толкова време, но се съмнявам да си изпитал лично повече от няколко десетки хиляди години субективно време. Ти си книжен червей, който си е проял тунел през страниците на историята. Не е ли така? Това не е лоша аналогия, кураторе. За да бъда стар колкото бдението, ще да е трябвало да изживея всичките тези години. Това би ме направило един от най-древните организми в галактиката. Не виждам причина да не е вярно. Не съм най-старият куратор, но все още раста. Всички ние растем. В зората на нашия вид сме намерили път към биологичното безсмъртие, който зависи от безкрайния растеж. Има и други пътища, но ние сме се спрели на този. Има ли куратори, които са по-големи от теб? Разбира се. Ти обаче няма да ги видиш. Те обитават най-големите нодове, с най-важните сърцевини. Повечето от тях вече са твърде големи да излизат. Главите им ще изпълнят тази зала.
Това са същества с изумителна мъдрост, но са и много бавни. Няма как да променим това, когато синаптичните сигнали трябва да пресичат разстояние от стотици метри, формулирането дори на най-простата мисъл отнема по няколко минути. Считаме общуването с тези старци за уморително. Но съм убеден, че ме разбираш. От твоята перспектива. Е, нека повече не говорим по темата, става ли? Всъщност не бях изненадан да си имам работа с гигант, макар че ми беше отнело известно време да оценя реалното естество на домакина ми. Много от бележките в съкровищницата споменаваха за громадните размери на кураторите, макар че подробностите се различаваха твърде много, за да бъдат от полза. Когато напуснах бдящите, щях да добавя и моя дял към тази объркваща картинка. Следващият посетител може би щеше да се сблъска с нещо напълно, изумително по-различно. Непрестанно ли живееш в този скафандър? Попитах. Не през цялото време. Ние дишаме течност, не въздух, макар че не очаквам да знаеш тази подробност. Има пространства, където можем да сваляме костюмите си и да оцеляваме без тях, но би било много трудно да екипираме всички възли с запечатани помещения под налягане. След време надрастваме скафандъра си. Тогава се налага да се преместим в друг, който неотдавна е бил напуснат от още по-стар куратор. В тази одежда съм от над 100 000 години и все още имам пространство за растеж. Преди мен в него са живели и други обитатели. Може би ти се струва старичък, но е с много солидна конструкция. След като се преместя, ще го носят и още мнозина други. Моят кораб е смятан за стар от останалите от линията. Но на мен ми върши работа. Това е най-важното, дяловек. Би ли желал да проучиш съдържанието на съкровищницата ми, кураторе? Няма да намериш нищо интересно в него, но като знак на любезност това е най-малкото, което мога да предложа. Преносима ли е съкровищницата ти? Очевидно е, че аз самият съм твърде голям да вляза в кораба ти. Мога да изнеса съкровищницата отвън. Това би било задоволително. Излез от кораба си, когато си готов. Не бързай, ние тук не прибързваме особено. Тъй като до някъде подозирах, че ще имам нужда от такъв, вече бях инструктирал създателя да ми сътвори скафандър. Беше странно да се усети окован в клаустрофобичното, даже леко мазохистично съоръжение. Прехвърлянето е милион пъти по-лесен метод. Скафандърът правеше всичко възможно да се чувствам удобно. Плъзнах се през отдавна неизползвания гръбен шлюз на дребен флирт, инспектирайки насинената, одрана от изстрелите обшивка, докато се оттласквах надалеч във вакуума на трюмната зала на нода. Хексагонални ремонтни плочи вече изтичаха от отделни места по кожата на дребен флирт и се съединяваха, за да образуват дентелената превръзка на чисто нов епидермис. Съкровищницата представляваше фасетиран пурпурно-черен цилиндър, който стисках в дясната си ръка, с златен интерфейсен нашийник около средната си част, където обикновено бе включен към кораба. Имах чувството, че влача със себе си малка неутронна звезда. Съкровищницата преливаше от данни, знания и мъдрост. Този скафандър ще те задържи ли жив задълго, дяловек? За достатъчно дълго време, надявам се. Тогава кажи на кораба си да очаква завръщането ти. Ще може ли да се погрижи за себе си, докато отсъстваш? Вече е сторено. Стой неподвижен в такъв случай. Аз ще се заема с теб. Ръката на куратора се помръдна към мен, пръстите бяха широко разтворени и после се свиха полека, нежно, около мъничкото ми, лесно за сплескване тяло. Скафандърът изпука, когато пръстите ме прихванаха и започнаха да ме влачат заедно с съкровищницата ми в посока към лицето. До този момент не бях забелязал, че в пръстена, свързващ шлема на куратора с останалата част от тялото му имаше подобно на дюза отверстие. В него се отвори врата и аз се оказах пъхнат вътре, в безтегловна зала с размера на малък товарен трюм. Вратата се затвори и плисна солена розова течност, която в началото кипеше, докато изтласка вакуума от залата. Скафандърът ми опита околната химия. Течността представляваше супа, пълна с дълговерижни молекули. Отвори се втора вълна и аз се понесох с приливната вълна на течността. Заплувах, за да възстановя ориентацията си. Намирах се в шлема, плавах в течността в пространството между брадичката на куратора и стъклото. Кураторът дишаше толкова бавно, сякаш море лениво приижда и се отдръпва от брега.
Продължих да дрейфувам, докато не се озовах на едно ниво с изумителната цепнатина на устата, която се разпростря и от двете ми страни. Устните бяха извити като варовик, издълбан от подземни реки. Притеснително ли е преживяването, дяловек? Непременно ми кажи, ако се притесняваш. Добре съм. В подобна ситуация не всички биха се чувствали удобно като теб. Не смятам, че възнамеряваш да ме нараниш. Иначе щеше да си го сторил вече. Бих могъл да искам да те изям. Обмислил ли си подобна възможност? След като я спомена. Нямам намерение да те изяждам, не и в смисъла, който влагаме и двамата. Но за мен е необходимо да те погълна. След няколко секунди ще видиш защо. Бъди уверен, че няма да ти причиня вреда и престоят ти в мен ще бъде временен. В такъв случай ще приема уверенията ти. Устата се отвори с няколко градуса, докато процепът не стана достатъчно широк, за да мога да премина между устните. Кураторе, казах, докато падах в този бездънен овраг, надявам се нямаш против да попитам, но каква гаранция имаш, че аз няма да ти нанеса вреда, щом веднъж се озова вътре в теб? Дори и да разрушиш целия нот, просто ще отраскаш общия сбор от информация, която притежаваме, и няма да изгубим нищо ценно. Но бих могъл да опитам все пак. Ти беше проучен много по-щателно, отколкото вероятно осъзнаваш. Ние разполагаме с доста добра представа за способностите на кораба ти. Той има оръжия, но не е военен. А и скафандърът ти не съдържа нищо, способно да ни причини щети. Аз самият. Погледнахме вътре в теб. Открихме само месо и кости, както и незначително количество безобидни машини. Съкровищницата ти може да представлява бомба, разбира се, но това е риск, който ще поемем. Не съществува акт на придобиване на познания, напълно лишен от рискове. Течението на погълнатата течност ме носеше надолу през гърлото на куратора. Пред мен прожекторите на скафандъра откроиха в тъмно-розово и пурпурно гъбестата врата на епиглотиса, която се хлопна миг преди да мина през нея. Насочвах се към стомаха, не към дробовете. Яздих перисталтиката по целия път надолу, стените на хранопровода на куратора се свиваха и отпускаха, за да движат глътката течност, в която плавах. В крайна сметка стесняващата се тръба ме стовари в топло, изпълнено с течност, помещение. Предположих, че съм някъде дълбоко вътре в торса на куратора, вероятно в долния стомашен дял, но нямах представа в кой орган или отдел на орган бях пристигнал. Вътрешната анатомия на съществото като че ли не приличаше особено на тази на базовите хора дори и когато направим съответните преизчисления според мащаба. Странностите на храносмилателната система на куратора станаха очевидни, когато огледах по-внимателно за обикалящото ме пространство. Залата беше горе-долу полусферична, с входна точка близо до полюса на полусферата. Стените бяха нашарени с твърди, блестящи пръчки, излизащи от вратата, някакъв вид кост или хрущял. Ребрата се огъваха и отпускаха в много бавен цикъл, сякаш огромните като балони дробове на куратора се разтваряха и свиваха някъде над нас, зад метри стомашна стена и плеврална кухина. Необичайното в тази зала, което ме накара да реша, че тя няма своя аналог в собственото ми тяло, беше подът ти, или стената, срещу положна на купола. Представляваше море от вълнуващи се, подвижни израстъци, подобно на гора от анемонии. Те бяха два или три пъти по-дълги от мен самия и пулсираха с хипнотични цветове, проблясваха и се меняха, щом се докоснеха едни до други. Някои от израстъците се огъваха назад към основата си, а върховете им изчезваха в сияйния килим. Загребах по-наблизо и видях тъмни предмети, загнездени в пространството между корените на пипалата, притиснати дълбоко в плътта в основата им. Сред тези предмети имаше цилиндри, кубове и овоиди, а огънатите назад пипала бяха прикрепени към тях и стискаха с смукателните си връхчета обвивките на кутиите или пък се бяха включили в тях посредством отвори или цепнатини в обшивките им. Все още носех съкровищницата си. Без да ми се нареди изрично, аз я побутнах в посока на размахващите се пипала и я оставих да дрейфува. Дозина израстъка се разгънаха към нея, протегнаха се максимално напред и зарастваряха връхчетата си като животни, гладни за цицка. Съкровищницата попадна в обсега и ми израстъците се сбориха за нея, скараха се кой да я докопа пръв. «Добре дошъл в корема ми», каза кураторът. «Това е интерфейс към нервната ми система. В мен има и други такива места, но това е достатъчно за целите ни».
Тези други предмети, това също са съкровищници, нали? Съкровищници или много подобни на тях уреди. В повечето случаи са били дарени от собствениците си. Не очаквам да сториш същото, но все пак съм любопитен за съдържанието на твоята. Едно от пипалата се закачи за средата на съкровищницата ми, свързвайки се с златния интерфейсен пръстен. Израстъкът се оживи с цветове, ярки пулсации препуснаха от върха му към дебелия корен. Четеш ли го в момента? Процесът е наченът, дяловек. Ще отнеме известно време, но подобни неща трябва да се вършат както е редно. Данните няма да идат по-далеч от главата ми. Аз съм буфер между съкровищницата ти и останалата част от бдението поне за момента. Винаги сме на штрек за заразени данни. Докато вниманието ми беше отвлечено, три ръце се бяха протегнали и се бяха хванали за скафандъра ми. Придърпваха ме полека, сякаш не искаха да осъзная какво се случва. Трепнах и се освободих с рязко дръпване. Може ли да задавам въпроси, кураторе? В питането никога не се крие вреда. О, напротив, помислих си. Потенциална вреда има и в най-невинния акт по придобиване на сведения, както дори кураторът бе признал. Има много неща за бдящите, които не знаем. Тук вече са били мнозина от твоя вид. Те не са ли задоволили любопитството ти? От пъзела все още липсват някои парчета. И ти смяташ, че ще допринесеш за намирането им? Мой дълг е да опитам. Дълг към линията ми и към гражданството. В никой случай не бих застанал на пътя на дълга ти, дяловек. Имах чувството, все едно съм застанал на пръсти на ръба на опасна бездна. До тук се бях справил добре, пък дори и само защото все още дишах. Беше ми позволено да вляза в облака, в един от преработващите нодове на облака, и ми бе позволена аудиенция с куратор. Малцина посетители бяха стигали тъй далеч, или поне никой, който да се върне да разказва. Отдавна сме разбрали, че бдението събира информация от цялата галактика, от всички възможни части на метацивилизацията. Като цяло този процес изглежда всеяден, на пръв поглед не давате вид да цените повече една или друга линия на информация. Подобно впечатление е разбираемо. Но при по-внимателно вглеждане се забелязват намеци за структурирани проучвания. Тези пътници, които са влезли при бдящите и са се върнали, както здрави, така и луди, са открили, че определени набори с данни се ценят повече от други. Харесвате повече определени форми на информация най-малкото когато трансакциите ви бъдат проучвани в дългосрочен план и при многобройни примери. И какво е естеството на уклона ни? Андромеда, отвърнах. По-точно липсата. Погледнато в дългосрочен план, може да се приеме, че бдящите имат еднопосочна, всепоглъщаща цел, макар и тя да е понякога трудно различима. Вие сте се организирали да събирате всяко възможно парченце информация, касаещо изчезването на галактиката Андромеда и всичко, свързано с това събитие. Много цивилизации са се вманиачили по липсата. Би било трудно за едно галактическо общество да не изпадне в неин плен. Посмях да поклатя глава, макар да нямах представа дали домакинът ми вижда този жест. Вярно е, че всички си мислят за липсата. Всички се притесняват какво значи тя. Но дори гражданството не е стигнало много по-далеч от това. Няколко наблюдения, няколко теории, но нищо повече. Като цяло сме се научили просто да си живеем живота. Може да изглежда глупаво и късогледо, вид отрицание дори, но какво друго можем да направим? Каквото и да е станало с Андромеда, то е по-голямо от всичко, с което сме се сблъсквали. Дори ако разберем какво се е случило, не бихме могли да сторим нищо, за да спрем повторението му тук. Това е симптом за нещо надминаващо до там възприятията ни, че все едно е действие на Господ. Може и да е точно това. Господ премахва цяла галактика от битието като предупредителен акт срещу човешкото високомерие. Дори ако е дело на Господ, хипотеза, която нашите данни не подкрепят с почти нищо, би било неточно да се опише липсата с подобни термини. Андромеда може и да не се вижда вече, но там все още има нещо. Дори има останали няколко звезди, хванати извън липсата, когато се е образувала. Всъщност, може би е по-добре да я наречем затъмнението. Опасявам се, че прякорът вече е прихванал. Но се замислих за казаното от куратора и си напомних, че той е прав. Собствените наблюдения на гражданството го потвърждаваха. Андромеда не толкова беше изчезнала, колкото бе затъмнена.
Точно както Дайсановия трояк на бдящите затъмняваше светлината на Млечния път, така и Андромеда продължаваше да скрива светлината от Вселената зад себе си чак до яростното сияние от космическия микровълнов фон. Но онова, което се намираше на мястото на Андромеда, не беше точно и галактика. Представляваше по-скоро дебела, черна жаба, тлъсто петно мрак с остър като бръсна чръп на хоризонт на събитията. Но не беше и черна дупка. Както каза и кураторът, имаше звезди и звездни купове, които все още се въртяха около ръба на петното и техните орбити не бяха такива, каквито може да се очакват, ако се движат близо до повърхността на черна дупка, където привличането би изиграло своята роля. Тези тела се движеха все едно нищо не се е променило, сякаш Андромеда си е все още на мястото. Никой нямаше представа какво всъщност представлява черната жаба. Но едно беше ясно, при това ужасяващо ясно, Андромеда бе галактика като нашата собствена. Там, както и в Млечния път, би могъл да е възникнал живот. Беше възможно дори животът да се е развивал до момента на поява на липсата. Страхът ни се пораждаше от факта, че каквото се бе случило с Андромеда, можеше да се случи и с нас, ако не внимаваме. Някои от нас смятат, че това е предпазна мярка, казах. Че андромедяните строят стена около себе си, за да не ни пуснат там. Че са ни следили как се разселваме из своята галактика и не им харесва онова, което виждат. Стена, която е също и затвор. Това не би ли било до някъде и самоубийствено? Става въпрос просто за теория. Не се съмнявам, че бдящите разполагат с по-добри. О, да, имаме купища. Как може да се издигне толкова бързо стена? Това би изисквало синхронизирана дейност в галактически мащаб, надминаваща рамките на всичко, което можем да си представим. Как тогава може да сме заплаха за цивилизация, способна на координация от такъв размах? Нямам представа. Липсата ли те интересува най-много, дяловек? Заради това ли си дошъл тук? Дойдох да донеса благословиите и добрата воля на линията Джентиан. Всичко друго е бонус. Когато кураторът заговори отново, в тона му се долавяше предупредителна нотка. Не си отговорил на въпроса ми. По челото ми протече пот. Интересувам се от липсата, но само като ключ да науча повече за вас. Както казах, гражданството предпочита да не умува много за това явление, сред линиите няма особен глад за нови данни и нови теории. Те не се интересуват особено от това, все едно да се безпокоиш за смъртта, когато не можеш да сториш нищо по въпроса. Тогава защо ние сме толкова вманиачени? Предполагам, защото сте стари. В линиите говорим за преходност. Гледаме към галактическите общества и виждаме цивилизации, които се надигат и изчезват като вълни. Свикнали сме с представата да сме единственото постоянно нещо наоколо. След това започнахме да забелязваме бдящите и осъзнахме, че не сме сами. Тук сме от много време. Не е като да сте забелязали съществуването ни току-що. Не, но в течение на много обиколки сме ви отбелязвали като аномално явление и нищо повече. Очевидно сме грешали. Бдящите не са просто стеларна култура, която е надскочила вероятността за оцеляване. Всичко около вас сочи за общество, което знае, че ще живее много, много дълго и ще стори всичко по силите си да осъществи този план. Виждал съм и други Дайсонови рояци, но нищо подобно на еднопосочната ефикасност на този тук. Били сте безмилостни. Не сте оставили едно камъче непроменено. А и вие, кураторите, също сте част от плана. Били сте подготвени да промените самите себе си отвъд всякакви граници, да предприемете масивни крачки в страни от базовите хора, каквито сте били в началото. Виждал си и по-странни твари от мен. Виждал съм твари, които са свършвали по странен начин, като ръбобегачите. Но те са станали такива в резултат от почти случайни промени в течение на милиони години. Не са имали план. Мисля, че вие сте знаели точно като какви ще свършите в мига, в който сте започнали. Че ще станете огромни, бавни гиганти и никога няма да спрете да растете. И това ме интересува, понеже намеква, че целта на бдящите е била гравирана в камък много преди да се случи липсата. Тя е хванала всички други неподготвени, но, освен ако не греша, вие сте я очаквали. И ние бяхме изненадани от липсата като останалите. Нищо в наблюденията ни не я предсказваше. Вие обаче сте следили Андромеда. Може да не сте очаквали липсата, но сте имали причина да се вторачвате в онази галактика.
Тя е най-близкият ни съсед от какъвто и да било размер, следователно си заслужава вниманието. Има и други галактики в местната група, някои от които могат да бъдат смятани за потенциално годни за живот. Показвали сте определен интерес към тях, но Андромеда винаги е била основният ви фокус. Тогава наистина става дума за пъзъл, дяловек. Ние смятаме, че сте намерили доказателство за дейност на предшественици, звездно инженерство, дайсонови осферявания, подобни неща. Те не са ни пращали целенасочено сигнали, но все пак са издавали съществуването си. Ние ще сме били в космическата ера от 2,5 милиона години, преди те дори да осъзнаят, че съществуваме, тъй че е напълно възможно тамошната цивилизация да е смятала, че разполага еднолично с цялата местна група. Те ще да са пристигнали твърде късно на сцената, за да станат свидетели на дейността на предшествениците от Млечния път или пък са ги приели за вече загинали. Така или иначе нашата поява сигурно е станала причина за притеснение. Гражданството смята, че бдящите са създадени, за да наблюдават Андромеда, да следят какво правят предшествениците там и да преценят дали те представляват заплаха или са благословия за нас. Ако отнеме милиони години да се вземе това решение, защо не? Не може да се прецени успехът на една галактическа цивилизация за по-малко време. Може да се окаже, че ще се наложи да събирате данни в течение на 5 или 6 милиона години, а след това да вземете решение за последващите действия, включително за изпреварващ удар, увертюра за междугалактическа макровойна. Усмихнах се по-скоро за да успокоя себе си, отколкото за утеха на събеседника си. Към топло или към студено отивам, кураторе. Разполагаш с теория, която приляга на доказателствата. Е, почти. Но ако от вас се е очаквало само да наблюдавате предшествениците от Андромеда, защо е цялата тази тайнственост? Ние сме извънредно открити един с друг в момента. Знам, но няма причина да смятам, че няма да си поиграеш с паметта ми, преди да си тръгна. Въпросът е, че ако предшествениците са главната цел, няма причина за толкова потайност. Те биха били проблем, за който е нужно да знаем всички, включително линиите и преходните цивилизации. Секретността може да е по-важна, отколкото осъзнаваш, отвърна кураторът. Не би било добре една отделна култура да предприеме едностранчиви действия, но това лесно може да се случи, ако новината за предшествениците Андромедяни стане общо достояние. Бихме могли да ги спрем, ако се стигне до това. Не е задължително. Ако дадена цивилизация построи флот и го изстреля към Андромеда, няма гаранция, че линиите ще са в състояние да го неутрализират, преди да пристигне. А дори ако преходната цивилизация изчезне, този флот още ще е на път, защитен от разтеглянето на времето. Нищо няма да е в състояние да го догони, ако се движи с скорост, достатъчно близка до светлинната. Добре, значи има причина за потайност. Но преходните цивилизации не са глупави. Някои от тях биха направили собствени наблюдения над Андромеда и биха забелязали същите доказателства за манипулации на предшественици. Признаците може да са били толкова дребни, че да са били нужни изследователските ресурси на бдящите, за да бъдат забелязани. Във всеки случай преходните цивилизации по принцип повече се интересуват от по-близките си съседи в галактическия диск, отколкото от онова, което се случва на 2,5 милиона светлинни години от тях. Кураторът не отрече официален интерес към Андромеда. Това може и да не означаваше нищо, но поне беше трошица информация, която щях да върна в линията. Тя щеше да добави малко към вече известното, или поне да подсили съществуващите аргументи в спора, да добави достоверност към любимата теория на гражданството. Благодаря за обсъждането на тези въпроси, казах, доловил, че съм достигнал до границата на разумното нахалство. За нас беше удоволствие. Ние винаги сме уважавали много линиите и ценим тяхната конфиденциалност. Ще докладвам всяка подробност от преживяванията ми тук. Не очаквам нищо по-малко. Над мен таванът се огъна зловещо, като платно на кораб, уловило вятъра, все едно кураторът бе въздъхнал титанично. Но да се върнем към задачите си, тъй да се каже. Приключих с първоначалното проучване на съдържанието на съкровищницата ти. Надявам се, че съдържанието не те е разочаровало твърде много. Подценяваш стойността на съкровищницата си. В нея има данни от поне частичен интерес за нас. Много се радвам,
че не съм загубил времето ти. Чувствай се поканен да копираш всичко, което би ти било и от най-малка полза. А каква е таксата ти за тази услуга? Няма такса. Дадено ми е право да ти подаря всички данни, които пожелаеш, като знак за благодарност и приятелство от линията Gentian с надежда за продължаващи добри отношения. Това не ми се струва честна сделка, Диаловек. Надали е честна сделка да плащаш за данни, които знаем, че са остарели. Всички данни са остарели. Фотоните, които достигат очите ни, са вече стари. Те ни казват, че гледаме към нещо истинско, но нямаме информация дали обектите пред нас все още съществуват. Може да са изчезнали в небитието в мига, когато тези фотони са полетели. Разбирам гледната ти точка, но въпреки това няма да те таксувам. Тогава е в ръцете на бдящите да направим реципрочен жест. Дошъл си тук като посланик, но без съмнение няма да се откажеш от възможност да пребродиш архивите ни. Не, отвърнах доста предпазливо, понеже се боях, че предложението можеше да ми бъде отнето, ако го сграбчех твърде радостно. Не бих го отказал. Консултирах се с другарите си куратори. Ако се докаже, че твоите данни преминат елементарни валидационни тестове, не виждаме проблем да ти дадем временно разрешение за достъп. Ще имаш свободата да се консултираш и да записваш данни от най-горните нива на архивите ни. Ще можеш да правиш справки, но не и да записваш данни от средните нива. Ще бъдеш допуснат да запомняш данни, но само използвайки нормални модули за мнемонично улавяне. Файловете с данни от трето ниво и от дълбочинните ядра няма да ти бъдат достъпни. Всяко едно предложение е нади отвъд нашите очаквания. Това, което предлагате, е повече от щедро и бих бил поласкан да приема. Много добре, Диаловек. С твое разрешение съкровищницата ти ще остане във вътрешностите ми, докато не бъде подложена на щателно проучване. Това е приемливо. Добре. Може да напуснеш посредством долната ми храносмилателна система, изходът вече се отваря. Пред погледа ми близо до средата на подъгънките се разтвориха, за да разкрият лъскава шахта, която до този момент бе останала скрита. Няма да се наложи да се връщаш в шлема, след като излезеш от ректума ми, додаде кураторът. В задната част на бронята ми има шлюз за изхвърляне на отпадъците. Това е. Много полезно, казах. Може да е неразумно да се прибързва с заключенията, но ако приемем, че съкровищницата ти премине валидация, няма да има причини да не ти издадем незабавно разрешително за достъп. Ако няма нужда да се връщаш на кораба си, можеш да започнеш да проучваш архивите ни незабавно. Благодаря, казах. Спомена, че разрешителното ще е временно. Може ли да ми дадеш представа кога ще изтече то? Това е първото ти посещение при нас, Диаловек. Нашите взаимоотношения трябва да започнат с добро начало, но нека ги оставим да се развиват постепенно. Дали 200 години ще бъдат достатъчни като за начало?